Турецки излезе от клиниката, погледна я досано към небето, където също се събираха тъмни облаци. Мрачният ден огнетяваше душата му. Нима пак са се появили чеченци, но тогава за тях може да знае и да разкаже главният счетоводител на Северна банка, Виктор Кремнев. Геранин го съветваше да се обръща към него. Човек на такава длъжност сам изпълнява много финансови операции. Турецки седна в колата и тръгна към Северна банка, Размишлявайки за странните посетители на Геранин. Ще трябва да се свърже веднага след консилиума с главния лекар. Дали да не сложи пост край болния? По идея, трябваше да го направи веднага. Кой да знае? Днес беше ден за несполуки. В банката съобщиха на турецки, че сутринта главният счетоводител е излязал с някакви клиенти. Не казал кога ще се върне. Следователят започна да разпитва секретарката Фина брюнетка на около 20 как са изглеждали посетителите, дошли за Кремньов. С черни пълта и шапки от северен Елен, отговори момичето. И шалове, добави уверено Турецки. Да. А вие откъде знаете? Успяхте ли да разгледате лицата им? Лицата? Мургави с една дума кавказци. Уви, рече Турецки. Сега съм сигурен, че няма да дочакате счетоводителя си. Защо говорите така? Кавказците са гостоприемни хора когато започнат да хранят и поят, понякога те черпят до смърт. Турецки се раздели с изплашената секретарка и за всеки случай я помоли да го предупреди, ако главният счетоводител неочаквано се появи, в което не вярваше, но все пак си остави визитната картичка. Нямаше съмнение, това са същите хора, които са посетили Геранин. Те са искали нещо от банкера, но когато са разбрали, че е безпомощен, са хванали счетоводителя. Да ги намериш в многомилионна Москва е все едно да откриеш игла в купа сено. Остава да се чака кога ще предевят исканията си към банката на Геранин. А може да не е толкова страшно и фантазиите му да нямат никакво основание. Вече на излизане от банката, той се обърна рязко и тръгна обратно към приемната. Може ли да ми помогнете да съставим фоторобот на кавказските гости? Попита той секретарката. Не помня добре. Ами ако опитаме, може. Но не съм сигурна в себе си. Видяла ги е още една жена, медицинската сестра от болницата, в която е настанен Геранин. Може би ще си спомните заедно нещо, каза Турецки. Това е извънредно важно. Разбирам, но в момента не мога да напусна работа. Може ли да дойда при вас след 5 часа? Моля, ще ви пратя кола. Няма нужда, аз имам. Турецки се върна в клиниката, за да се осведоми за състоянието на Геранин. Зле е, каза сестрата. Решиха да му правят операция. Може ли да поговоря с лекуващия лекар? Да, разбира се. Катя заведе турецки в кабинета на лекаря. Нисък, набит мъж, облечен с измачкан халат. Той кимна на наследвателя, предложи му да седне. Какво се е случило с геранин? Вчера, след посещението на някакви колеги, е изпаднал в кома. Впрочем, може да не е свързано с посещението болният изкара много тежка черепно-мозъчна травма. Сега мозъкът му сякаш дреме. Медицинската практика познава такива примери, когато човек може да се намира с месеци и дори години в подобно състояние. Както знаете, в Борденко звезда вече толкова време лежи генерал Романов, който след раняването в Чечня не идва на себе си. Японски професор-неврохирург му постави електронен стимулатор на мозъка, но за сега безрезултатно звезда клиника по неврохирургия. Бележка на преводача, медицинската сестра е видяла хората, посетили вчера Геранин. Бих искал тя да ни помогне да съставим фоторобот. Ще може ли да я освободите до вечера към 5 часа? Добре, ще й намерим заместник. Турецки благодари на лекаря и пак тръгна към Катя, да я предупреди, че в 5 часа ще дойде кола за нея. Девойката се опита да откаже, но Турецки беше непреклонен, Обясни, че няма да е сама. Има още една свидетелка. Това малко поуспокои сестрата. В главна прокуратура го очакваше неочаквано и приятно съобщение. Донесе го Олег Величко. В Химки по време на ограбването на товарен склад между охраната и нападателите се завързала престрелка. Бандата изгубила двама от своите. Единият убит, а вторият ранен в крака, бил арестуван от охраната. Естествено, още на място провеждат душеспасителна беседа, след която в много плачевен вид и безсилно състояние бандитът бил предаден на милицията. Въпрос повишена трудност, рече Олег. Кой е бандитът? Всеки може да е. Турецки свира мене. Малко ли отрепки ходят по белия свят? Този е наш общ познат. А, познат? Тогава трябва да си помисля. Предавате ли се? Ти ми кажи по кое дело е подведен? Косвено по банка ресурс, подсказа Величко. Тогава сигурно е Липников. Няма кой друг. Това дело наполовина е разкрито, съвсем малко остава неизяснено. Правилно. Точно той. Представете ли си какъв тип? Вместо да залегне и да не мърда, той тръгнал да се бие. Свършил си е работата. Хайде сега да го разпитаме, да намерим приятелчетата му. А кой от бандитите е убит? Митин, също не е зле. Един участник по-малко. Олег, ще те помоля да ми помогнеш. Тук ще дойдат две жени. Трябва да съставим фоторобот на някакви кавказци за подозрени в престъпление. Ако обичаш, заеми се с тях. Едната е секретарка в банката на Геранин, другата е медицинска сестра от клиниката, където сега лекуват банкера. А аз ще се заема с Козлов, писмената работа толкова време ми отнема. Ще чакам тук резултатите, донеси ми картинките. Искам да видя лицата им. Каква са я забъркали? Вчера посетили Геранин, след което банкерът изпада в кома. А днес са отвели главния счетоводител. Чакам кога ще предявят исканията си. И ясно, ще направя всичко. А кога да ви доведа Липников, хайде да го отложим за утре. Сега няма къде да ни избяга. Олег излезе. Турецки извади цигара запали я, гледайки замислено през прозореца, където бушуваше снежна буря. Зад стъклото снежинките се извиваха и творяха вечната си магия, дълго избираха място, преди да кацнат на перваза, и то излитаха, то се спускаха. Александър помисли, че скоро ще дойде нова година и трябва да купи Елхана дъщеря си, да избере за нея и за Ирина подаръци. Добре ще е да завърши всички стари дела, за да не ги мъкне в новата година. Но за съжаление не става така. Зазвъня телефонът. Беше грязнов. Там ли си? Отлично. Бягай на входа, ще те взема по път, извика той. Къде? Във фирма Спектър е извършено нападение. Сега ми докладваха. Оперативната група и спецназ вече пътуват за там. Кой може да нападне фирмата на Долгалев? Не бързаше Турецки. Ще видим на място. Стига, няма време. Турецки наметна пълтото на раменете си прибра документите в сейфа, заключи кабинета и тръгна към изхода. Вячеслав пристигна след минута. Сградата, където се намираше офисът на Спектър, беше отцепена. В двора вече се разпореждаха служителите на гуфт със следови кучета. Експерт, криминалистът, беше заед с фиксиране на пръстови отпечатъци върху оставената от грабителите Лада Деветка. Оперативниците събираха гилзите. При Грязнов и турецки дотичен Николай Саватеев. Пристигнали са с две коли, каза той. Едната са изоставили. Били са общо петима, въоръжени с калашници и пистолети ТТ. Откриха огън по пристигналия отряд. Прикрити зад служителите на фирмата, престъпниците излязоха и се скриха. Загина сержант Ветров. Един от сътрудниците е ранен в гърба. По време на престрелката е послужил на престъпниците като жив щит. Турецки се разходи из градата. Под краката му пукаше счупено стъкло, Куршумите бяха пробили мазилката по стените, търкаляха се с чупени столове. Навсякъде цареше хаос. Намери служителите на фирмата на втория етаж. Разпитът започна от Светлана. Как се случи това? Те влязоха в зданието, вързаха и разоръжиха двама от охраната. Качиха се в приемната и поискаха да видят долга лев. Кои са? Колко бяха? Общо петима. Но тук влязоха трима. Двама останали долу да пазят входа. Как изглеждаха? Всички до един от Кавказ. С какво бяха облечени? Двама с пълта, един с кожух. Добре, разказвайте по-нататък. Искаха да дойде до Угалюв. Обяснявам им, че го няма и няма да дойде. Тогава казаха: Вика и заместника, извиках за металин. Отидоха да говорят с него в кабинета. После започнаха да крещят, да искат някакви пари. Тогава аз натиснах копчето на сигнализацията и извиках милицията и като се започна една. Кошмар! Мислех, че няма да оцелея. Те ни хванаха и като се криеха зад гърбовете ни, тръгнаха към колите си. Какъв ужас! Стрелба като на кино! Къде е за Металин? Попита Турецки. Откараха го в болницата, ранене. Сериозно ли? Не знам, отговори неуверено момичето. Ударен е в гърба. Долгалюв така и не се е появявал, нали? Не, при нас почти всички напуснаха. Няма заплати. Не знам. Този погром. Какво ще стане? Какви пари поискаха кавказците? Попита Турецки. Какво е това, рекет ли? Не. Аз разбрах, че Долгалев сякаш обещал, но не им дал някаква баснословна сума. А за Металин не е знаел нищо за това. Или се е правил. Такива ми ти работи. С една дума, началството го няма, а ние сърбаме надробената от него по пара добре поне, че останахме живи. А къде е гаранцията, че утре няма да дойдат да ни довършат? Турецки помоли един от оперативниците да запише показанията на момичето. Кой още остана в офиса? Поинтересува се Турецки. Двама охранители и един менеджер. Слава да отидем да поговорим с момчетата. Извика той Грязнов. Мъжете седяха в пошалнята и пушеха мълчаливо. Най-подходящото време за цигара, рече Вячеслав, докато сядаше на стола, и изваждаше цигарите си. Е, момчета, постреляхте ли малко? Радвам се да ви видя живи, но охранителите не бяха в настроение. Майната му на всичко, и на службата, и на началството, рече единият. Той се вее, значи някъде върти да лавери в касците, а нашите глави на огъня. Знае ли сте какво ви чака? Охраната си е охрана, отбеляза турецки. Да бе, знаех, то ние и оръжие нямаме. Само палки. А уния скалашници. Усещате ли разликата? Нито охранителите, нито менеджерът добавиха нещо ново към разказаното от Светлана. Трябваше да се отиде в болницата при Заметалин. Само той можеше да внесе яснота какво са искали от него кавказците и за какви пари са претендирали. 43. Над Москва се спускаше ранен декемврийски мрак. Бурята стихна, окроти се. Турецки и грязнов. Караха бавно към институт Склифосовски, за да разпитат за металин. Беше натрупало много сняг, не успяваха да го разчистят. Слава, може би не успях да ти кажа, че двамата кавказци са се появили и на друго място. Навестили са Геранин, след което състоянието му се влушило. А после отново двама кавказци отвеждат главния счетоводител на Северна банка. Понеже Долгалюв е работил с тази банка, мисля, че кавказците имат някакъв чисто финансов интерес. Не случайно са озверели толкова, каза Турецки, без да откъсва поглед от предното стъкло. Между другото, през банката на Геранин минавало финансирането за възстановяването на Грозни. Дали всичко не се крие там? А помниш ли първите епизоди? Убийството на двамата охранители от Кавказец. След това взрива в колата на Геранин. Старицата също е видяла нещо подобно най-вероятно това са брънки от една верига. А фотороботът на твоя приятел Рустам Такоев? Засмя се Турецки. Искаш да кажеш, че той има пръст във всички тези работи? Изобщо не се съмнявам. Въпросът е другаде. Какво го движи в дадения случай? Жаждата за мъст или за справедливост? Слава усещам, че днес в теб говори само една жажда – ревността. Може в мен да говорят всякакви чувства, но все пак не си загубвам ума. Макар да ми горчи, че наближава нова година, а пак ще бъда сам. Знаеш ли къде мечтаехме да я отпразнуваме с Тамара? Откъде да знам? В Африка. Тя искаше да се скрие там от зимата. Значи не било писано. Какво да се прави? Знаеш ли, любимия ми виц, че ти само един любим ли имаш? Не е един, но ти чуй. Юрий Николин го разказва. От Питер към Москва тръгват един срещу друг два бързи влака и със страшна скорост полетели по едната линия. И не се срещнали. Не било писано. Всичко това е философия. Грязнов дори не се усмихна. Защо да не посрещнеш нова година с нас? Ще поседим в семейен кръг, ще поприказваме. Какво ще правя сам с две жени? Благодаря, ще помисля. А до нова година, освен това, трябва да се доживее. Ще доживеем, няма да умираме и я. Животът е прекрасен и удивителен въпреки че постоянно се опитват да ни го развалят. Ето че пристигнахме. Да слизаме. След кратка, но убедителна беседа, с лекуващия лекар ги пуснаха при заметалин. Лицето му беше бледо, сякаш безкръвно. Болният дремеше. Штом чу стъпки, трепна, отвори очи. Здравейте за металин, рече Турецки. Дойдохме да ви видим. Как се чувствате? Добре. Казват, че раната не е тежка почистиха я местна упойка. Какво искаха от вас нападателите? Не разбрах добре. Долгалюв може би ще обясни. Това пак е ставало преди идването ми във фирмата. Може би знаете, че на Северна банка е възложено финансирането на строителните работи в Грозни. Нашата спектър е трябвало да осъществява доставката на строителни материали и техника в Чечня. Но работата е там, че Долгалев лично се е занимавал с някои проблеми, без да допуска до решаването им отговорните си сътрудници. В частност мен. За това не мога да кажа със сигурност, доколко е изпълнен договорът за доставките. А уния крещяха и искаха пари. Парите имитира за металин кавказки акцент. А откъде да ги взема? Може Дългалев да е върнал вече дълга, поинтересува се турецки. Или да е изпълнил поръчката – а чеченците просто да натискат, за да измъкнат нещо от фирмата. Съмнявам се, доколкото знам, затънали сме душия в дългове. Долгалюв изчезна. А и нищо не стана с тръбите, на които той разчиташе. Вие ме пуснахте срещу подпис да не напускам града. аз мисля, че в затвора ще ми е много по-спокойно. И тук сте добре, търпете. Долгалюв е в Москва. А утре ще имаме фотороботите на престъпниците. Ще ви ги донесем да ги разпознаете. Донесете ги. Оздравявайте за металин. Пак ще поговорим. Между другото, как е Василиев? Още същия ден подаде заявление за напускане. Не е идвал повече на работа. Не знам с какво се занимава сега. Турецки и Грязнов се сбогуваха с заметалин и напуснаха клиниката. Къде отиваш сега? Попита Вячеслав и си погледна часовника. Работният ден вече свърши. При теб, ако не възразяваш. Интересно. У дома. В службата. Сега при теб, на Петровка, две мили дами и Олег оставят фотороботи на кавказците, нападнали днес северна нанка. Хайде да отскочим да видим, а? Хубав човек си ти, Александър Борисович, изрече саркастично Грязнов. Винаги ще ми отвориш работа. Да вървим какво друго ми остава. Олег Величко донесе в кабинета на Грязнов двата фоторобота, съставени с нелек съвместен труд значи и двете жени са видели едни и същи хора, попита Турецки, докато разглеждаше снимките и ги сравняваше. Вземи, Вячеслав, погледни, според мен тук има познат. Как вървеше работата? Отначало започнаха да спорят кой от кавказците с какъв нос е и какви вежди. Тогава аз се позанимах с всяка по-отделно и започнаха по-уверено да съставят словесния портрет. А след това заедно го докараха до пълно съвършенство. Грязно в поглед на единия портрет, замря, а след това каза с дълга въздишка. Значи Рустам е в Москва. Позна ли го? Попита турецки. Разбира се, това е той. Може да го сравним с старата скица. Той потършува в папката, която извади от чекмеджето на бюрото и намери първия фоторобот на такоев. Портретите се различаваха само по шапките. На първата монтажна снимка Рустам беше сплетена шапка, на втората с кожена. Олег погледни грязно в повика Величко на помощ. Та това е едно и също лице. Наистина, потвърди и турецки. Е, не знам дали е лошо или хубаво, но ми се струва, че отново излязохме на старите следи. Олег, снимките незабавно да се размножат и да бъдат раздадени във всички управления на милицията. Както обикновено. А утре още сутринта, върви при заметалин в склифосовски и му ги покажи подбери още няколко подобни типа. Покажи 5-6 снимки, както е според НПК. Е, благодаря на всички. Слава, мога да те нахраня с хубава вечеря. Не, благодаря и на теб. Този Ростам вече ми развали настроението. Ще си отида вкъщи. Напоследък Турецки почти всяка вечер се бавеше на работа до късно, излизаше сутрин, когато дъщеря му още не беше станала, а се връщаше, когато тя вече спеше. Дори изпитваше вина, че детето расте без баща. Чакаше почивния ден, за да компенсира. Но почивният ден идваше. Случваше се нещо и всичко се обръщаше с главата надолу. Този път му провървя. Нинка се беше заиграла и дочака баща си. Хвърли се на врата му и прошепна. Татенце, толкова отдавна не съм те виждала. Ще се поправя, обещавам. Как си? Купихме с мама играчки за Елхата, толкова красиви топки. Виж! Детето почака докато бащата се съблече и събуе, поведе го в стаята, където на масата имаше голяма котия. а в нея блестяха шарени стъклени топки. Нали са красиви? Чудесни са, отговори Торецки и я целуна. Ирина се суетеше нещо в кухнята, сервираше масата. Ние вече вечеряхме, каза тя. Така че ще сложа само за теб. Ще постоиш ли с мен? я Торецки. Ей сега, да сложа нинка в леглото. Турецки седна на масата, където вдигаше пара чиния с пелмени и започна да се храни с апетит. Все пак има ли нещо по-хубаво от родния дом и топлата вечеря на масата? Влезе Ирина, седна срещу него и подпря с длан бузата си. Искаш ли да пиеш чай с мен? Попита Турецки. Не, няма нужда. Излишните течности само вредят на организма ми. Ох, каква си ми правилна! Старая се, Усмихна се тя с неотразимата си усмивка, която Турецки толкова обичаше. Преди да започне разпита на Липников, Турецки се отбив дежурната на Московското главно управление на МВР и се поинтересува от оперативната сводка за последното денонощие. Операция «Сирена», обявена след нападението срещу офиса на фирма «Спектър», не беше дала резултати, сякаш престъпниците бяха потънали в дън с земя. Турецки се разходи из следствения кабинет, където трябваше да доведат Пьотър Липников и отвори папката с протоколите от разпитите на Свинин и брата на Липников, Фьодор, работещ като барман. Липников се е познавал отдавна с Свинин. Не е изключено тъкмо Свинин да е поръчал убийството на Бартенев. Причината е ясна. Пак тези пари, дългове, които не искат да връщат. Фьодор твърдеше, че Липников е познавал и Бартенев. Излиза, че не са се понасяли, при среща се сдърпвали, а веднъж в бара се стигнало до бой на пияна глава. За това смяташе въпросният Фьодор, когато Свинин предлага пари за убийството на Бартенев. Пьотър бързо се съгласява. Оттук и молбата към брата Барман да го предупреди, когато Бартенев се появи в Москва и дойде в бара. Всичко става точно така, както е планирано. По-нататък. В последно време Липников и приятелите му се занимават с грабежи. Нападали са частни складове, Вземали са разни стоки и веднага са ги разнасяли по магазинчетата и будките на свои познати. В настоящия момент тече оперативна работа в това направление и засняват се адреси на складове по маркировката на кашоните, намерени у бандитите, в къщи и в гаража. В бандата са били четирима души. Един е задържан, един убит, значи на свобода са още двама. Това са всичките данни. Не е много. Но трябва да стигнат за задушевна беседа, при първоначалния разпит на престъпника. Арестуваният беше сбинтован до над коляното крак. Куцаше, но по-скоро се преструваше. Раната не беше сериозна, куршумът минал покрай меките тъкани и ако Липников просто не се спънал, е нямало да го стигнат. В същото време лицето на арестувания не предизвикваше нищо, освен жалост. Дори на най-жестокосърдечния наблюдател беше ясно, че залавяйки бандита, охранителите са си го изкарали на него. Липников, боли ли ви кракът? Започна разговора турецки. Душата ме боли. Изломоти с сини устни, бившият каскадьор. Личи си, а чуждите души, за тях помислихте ли? За какво ме обвинявате? Убийство Пьотър. Убийството на майор Земцов и предприемача Бартенев. Не познавам никакъв Бартенев. По-спокойно. Ще ви разкажа за него, и дори ще ви кажа къде сте се срещали. Подробно сме проверили вашите връзки. Липников погледна настръхнало към Турецки, за да прецени какво може да знае следователят за него. Вие сте изпълнявали поръчка на свинин, който купил от Бартенев завода за спирт. Както е известно, свинин не е могъл да се разплати, сумата на бъбва така, че вече е трудно да се произнесе. Не познавам никакъв свинин, опорито твърдеше Липников. Аха и свинин ли не познавате? Тогава да направим очна ставка. Лично той ще ви разкаже подробно, щом паметта ви не работи. Отказвам да отговарям на въпросите. Както желаете, можете и да не отговаряте. По принцип, вече имаме отговорите на всички въпроси. Но трябва да помните, че чистосърдечното признание облегчава отчаста на подсъдимия. Вече сте били осъждан за грабеж, така че сега ви чака тежка присъда. И както знаете, смъртното наказание у нас не е отменено. Само временно е спряно. Но за битови престъпления, Пьотър, а при вас се оформя такъв букет от членове и членчета, че на ваше място бих се замислил сериозно. Не дейте да ме плашите, вече съм плашен, заяви Липников. Не ви плаша, говоря ви както си е, отговори спокойно турецки. Впрочем, защо ли се занимавам с вас, делото ви вече е решено в общи линии. Може да не се съмнявате. Ще видим. Турецки смени тактиката, от опит знаеше, че по правило психиката на престъпника е импулсивна, взривна, това са хора на риска, могат да бъдат колкото силни, толкова и уязвими. Липников. Там е работата, че свинин вече пропя. Разказа как е предложил и вие сте се съгласили да ликвидирате Бартенев, понеже ви е било яд на него след сбиването в бара. Вашият брат, и Барман е трябвало да ви предупреди за появата на жертвата. Няма да скрия, добре сте се подготвили за убийството, а и сте го провели по своемо грамотно, не сте имитирали кражба, но точно това ви издаде. Не е грабеж, значи е поръчка. Оперативниците от Мур поровиха около покойника и бившите му фирми и засякоха свинин. А после вече остана само да го натиснем и той си призна. Нямате свидетели и никой нищо няма да докаже. Свидетел ще бъде вашият брат, който ви е познал по гласа, когато сте пристигнали в бара. Изхитрува турецки. Пък и нашите оперативници, които чекали в бара Козлов, приятеля на вашия Бартенев, са присъствали на акцията. Не им дадохме команда, иначе от вашата банда щеше да хвърчи перошина. И ви пуснаха с Бартенев. Тогава Козлов беше по-важен за нас. Така те също ви разпознаха. Има достатъчно очевидци, не се съмнявайте. Липников гледаше следователя стреснато и изумено. Веста за предателството на брат му го извади от равновесие. «Гадини, ченгета мръсни, дощяла ви се е моята кръв. Вземайте, пиете!» Разкрещя се той. «Спокойно, Липников, на никого не е притрябвала вашата кръв. Има законни съд, те ще се занимават с вас. Така че лично аз не се нуждая много от вашите признания. Тежат ви две убийства, между другото вторият милиционер» лейтенантът, сега е в реанимацията. Да не дава Господ да се случи нещо с него, пак на вас се пише. Да, ревна Липников. Аз убих Бартенев, защото той застреля моя приятел и неговото момиче. Този гад е депутат от думата ходи по чужбина, а имаше две убийства и никой не седна да го съди. А когато аз унищожих тази твар, веднага ме намериха. Това какво е справедливост? Избързали сте, Липников главният прокурор вече подготви писмо до Държавната дума, в което моли депутатите да отнемат имунитета на Бартенев. Не е трябвало да избързвате с вашия самосъд. Убийствата, извършени от него, са разследвани. Вината му е установена. Откъде да знам? Липников, не се правете на Робин Худ. Решили сте да спечелите от това убийство. И сте спечелили, но парите не са ви донесли щастие. Разбирате ли? Сега да поговорим за друго. Един от тези, които са участвали в убийството на Бартенев е мъртъв. Знаем това, но остават още двама. Кои са те и къде може да са сега? Откъде да знам? Скрили са се някъде, залегнали са. Знаят, че стана напечено. Колко склада успяхте да оберете? Едини всички изгърмяхме заради него. Това е лъжа. Добре, по време на другия разпит ще ви посоча нови епизоди, нови обекти където вашата група е извършила бандитски нападения. А сега четете протокола и подписвайте. Липников хвана листовете от протокола, дълго чете, челото му увлажня. И изведнъж се разкрещя. Няма да подписвам. Отказвам се от показанията си. Липников, повтарям ви, че обвиняемият има право да се откаже да даде показания, но срещу вас свидетелстват конкретни факти и конкретни хора. Това е напълно достатъчно за предявяване на обвинение. Липников заскърца с зъби. Чистосърдечното признание е много важен момент, вие знаете това, напомни Турецки. А във вашия случай, впрочем, мислете Пьотър. Разберете най-после, аз отмъщавах заради приятеля си. Пак завика Липников. Ненавиждах това куче. Той си заслужи смъртта. Всичко разбирам, но само съдът може да прецени вината ви. И да определи наказание а за сега ви съветвам да подпишете протокола. И да се разделим с добро, каза спокойно Турецки. Липников хвана писалката, постоя мълчаливо загледан в листовете, сет решително извъртя нечетливия си подпис. Когато го отведоха, Турецки пъхна листовете от протокола в папката и реши, че следващата крачка трябва да бъде подробен разпит на свинин. Щом вече разполага с показанията на Липников, подписани лично от него, Наистина може да застави свинин да говори. Разбира се, процесуалният закон не предвижда такъв ход. Турецки разбираше това, но тези мръсници проливат кръв и не е време да се прави на добър тях. Той се върна в главна прокуратура, където го очакваше Олег Величко. Някакви новини, попита Турецки. Добри. Заметалин разпозна двамата. Те са били в офиса, искали са пари, а след това са стреляли по милицията. Сигурно ли е? да не греши? Не, само погледна и веднага каза. Те са... Как се чувства? Нормално, утре ще му разрешат да става. Олег, що му здравее, ще трябва да се опитаме да направим още няколко фоторобота за останалите, които за метали не запомнил. Разбрах. Издирването на престъпниците нищо ли не донесе? Поинтересува се турецки. Не. Значи са в Москва. Не са си свършили работата и скоро ще чуем за тях. 44, задачите настъпваха на вълни, неотложни, изплъзващи се, отклоняващи го от главното и турецки, трябваше да полага усилия, за да не пропусне или забрави нещо. Едва в средата на деня, когато се върна в своя кабинет, си спомни, че сутринта възнамеряваше да позвани в клиниката и да се осведоми за здравето на Геранин. Сега се наруга като първи заплес и започна да звъни в болницата. Обади се лекуващият лекар. Турецки се представи, попита за банкера. Нищо утешително. Състоянието на болния не се подобрява. Кога ще правите операция? За сега ще отложим. Турецки се извини за безпокойството и затвори. Измъчваше го загадката какво се е случило с Геранин. Нямаше съмнение, че за влушаването на състоянието му са виновни двамата чеченци, Рустам и колегата му. Но какво са искали от банкера? Следващото позваняване беше в Северна банка. Секретарката в приемната отговори, че главният счетоводител още не се е върнал. Не е постъпвала никаква нова информация от или за него. Ако отвличането е заради откуп, това е едно. Ако е нещо друго, но какво? Каква е идеята? Отвличат човека и го скриват. И тишина. Къде да търсят Кремньов? Според проверката домашните му нищо не знаят. Както се беше замислил Турецки се сепна от рязкото позваняване. Викаше го Казански. Не му се ходеше при шефа, пак ще го занимава с разни глупости, а главата му се цепи от разни проблеми, които трябва незабавно да решава. Казански беше строг, изтегнат, сякаш седеше и чакаше Турецки още от идването си на работа. Четохте ли днешните вестници? Попита още щом Александър прекрачи прага. Не, нямах време до сега не знам какво да кажа. Мислех, че с Савелиев всичко свърши. Изложиха човека, опоручиха го, пратиха го в пенсия. Но този цирк продължава. Днес в Московски комсомолец пак намирам аналогичен пасквил срещу заместник министъра на горивата и енергетиката Сорокин. До кога? Той тръсна вестника на бюрото си. Четете, радвайте се. А какво общо имам аз? Преди беше виновен зетят на Савелиев. Сега сигурно се е намерил някой пъргъв, който е заснел вашия чиновник в банята. Щом толкова им е хубаво да ходят там, нека сами отговарят за греховете си. Помолих ви да проследите нещата. Всички сме хора, всички сме човеци. Нали разбирате, че в наше време нищо не струва да се направи монтаж, всякакви глупости, за да шантажират някого. Как да се очисти след това? А може човекът изобщо да не е виновен. Имаме свидетел, когато пазим много старателно само той може да потвърди или отхвърли дали Сорокин е бил в сауната с госпожица или не. Прекратете издевателствата си. Не разбирате ли за какво говоря? Всичко разбирам, но с нищо не мога да помогна. Поговорете с този пихтин, разберете не е ли предавал на някого компромата срещу Сорокин. Това е много важно. Вижте, а може би отново всичко проистича от зетя на Савелиев. Може да е продал материала на журналистите. Кой го знае? Напълно съм объркан. Но неизвестно защо най-напред подозирате мен. Напротив, искам да ви вярвам, Александър Борисович, но си признавам, че ми е трудно, защото виждам около себе си въпиющи и безотговорни действия на неизвестни хора. Това ме разстройва. Може би лично ще се свържете с Зетяна Савелиев и ще проучите на кого още възнамерява да продава информация. Това безобразие трябва да се пресече, докопал човекът компромат а сега го продава. Това е своеобразен бизнес, който нямам право да забраня. Само данъчната полиция може да се заеме с него. Какво общо имам аз? Това, че и във вашите ръце се намира същата информация. Ваше задължение е да се преустанови разпространяването й. В състояние ли сте да отнемете касетата от зетя на Савелиев? А вие сигурен ли сте, че не си е направил 10 копия от записа? Отговори Турецки на въпроса с въпрос. И изобщо ми се струва, че няма никакъв смисъл. Нека заместник министърът сам се грижи за доброто си име. Не смятам да се кандидатирам за негов охранител. Ние, служителите от правозащитните органи, сме призвани да предпазваме гражданите от всякакви посегателства. Знаете го не по-зле от мен. Но ако гражданинът е изгубил съвест, държи се аморално и на всичкото отгоре се опитва да изглежда примерен съпруг и баща, какво мога да направя аз? обществото и природата живеят по едни закони. Злото се наказва, то се връща към този, от когото е излязло. Демагогия и нищо повече. Моля ви не като началник, а като приятел да предприемете нещо. За да не се задълбочава скандалът, нали разбирате? Добре, ще помисля какво може да се направи. Но каза на дума, хвърлен камък. Информацията е огласена. Може много лошо да отекне за нас. Сурокин не е Савелиев. В този случай действат съвсем други сили. Турецки излезе от кабинета Бесен. Нямаше ни най-малко желание да се занимава с клюки за министрите. Това ще е единствената задача на шефа, която няма да изпълня, реши той. Нямам желание да воювам с вестникари и хора, продаващи информация. Щом държавната власт разрешава да съществуват полулегални бърдаци, а чиновниците с удоволствие ги използват, нека сами се оправят. Разбира се, казански за пореден път ще отиде да се оплаква на Меркулов, но всичко ще се размине. Не е кой знае какво. Дано костя да ме разбере. Слава, много ли си заед? Попита Турецки. За теб съм винаги свободен. Какво има? Нищо особено. Ти се канеше по моя мулба да разпитваш свинин. Ако не бързаш, ще ти изпратя копия от протокола за разпит на Липников. Само много те моля. Първо го прочети и ако сметнеш за необходимо, покажи го на този тип. Има признания, но ги изтръгнах не по най-благородния начин, меко казано. За това не се сърди много. Главното е сега взаимно да потвърдят показанията си. Какво ти обяснявам? Ще прочетеш и сам ще разбереш. Турецки изтича в канцеларията и направи едно ксерокопие на протокола от сутрешния разпит на Липников. Какво да се прави? Помисли си. Понякога се налага да избиваме клина с клин. А слава ще трябва да задържи този свинин. Като съучастник, свинин беше солиден мъж към 40-те, леко накуцваше с левия крак, смърлеви дрехи и изобщо по всички параграфи отговаряше на името си. Моля, трите имена, адрес и професия. Започна разпита Грязнов. Антон Романович Свинин, роден 1962 година. Живее в Москва. Частен предприемач. Женен, с дете. Имам син. Как работи вашият спиртен завод? Добре, не се оплаквам. Дава ли печалба? Да, но не такава каквато очаквах. Издължихте ли се на Бъртенев? Не успях, но имахте страстно желание. Наистина ли? Разбира се, дългът е тежък товар. А може би все пак сте се издължили по свой начин. Поръчали сте му пропуск към вечния покой. Колко заплатихте на Липников и компанията му? Не разбирам за какво говорите. Не се преструвайте, Антон Романович. Вече обсъждахме тази болна тема. Да не сте посмели да ми стоварвате това убийство. Нямам никакво отношение към него. А Липников твърди, Грязнов извади от папката няколко листа от копието на протокола, който му достави куриерът от главна прокуратура. Че сте го наели и сте му заплатили за убийството. Братът на Липников – Фьодор, работещ в бара, е поел задължението да предупреди за появата на Бартенев в любимото му заведение. Това са измишлетини. Лъжи. Свинин се развълнува. За черви се започна да ръкомаха. Успокойте се, Антон Романович. Прочетете подчертаните изречения и ще ви стане ясно. Пьотър Липников си е признал извършеното. Ето, той направо го казва. А тук потвърждава показанията на брат си. Четете. Свинин бъркано поглеждаше текста с признанията на Пьотър Липников, след това измъчено заби поглед в Грязнов. Чисто сърдечното признание облегчава отчаста на обвиняемия и смягчава наказанието, каза по навик Вячеслав. Какъв е смисълът да се и натите? Наели сте убиец, заплатили сте. Също своеобразен бизнес. Какво ще получа за това? Изхриптя свинин. Изглежда, силите го бяха напуснали. Съдът ще реши. Признавате ли, че сте наели Липников и компанията му за убийството на Бартенев? Нямах изход, призна Свинин след дълга пауза. Той ми каза, че сумата възлиза на милиарди и всеки ден расте. Дори да му бях върнал завода с цялата произведена продукция, пак нямаше да мога да си погася дълга. Аз се чудех, предлагах различни варианти, падах му в краката, близах му под метките. Той ми се присмиваше и настояваше. Плащай! Тогава разбрах, че имам два изхода. Или да умра, или да го убия. Избрах втория. Сега ще ме арестувате ли? Мисля, че ще бъде от ваша полза. Но фиксирам вашите признания в протокола. Колко заплатихте на Липников за работата? 700 долара. Пазарих се само с него. Не знаех нищо за помощници. Наистина не ми беше казал за тях. Разказа ми само плана на операцията. Така се завъртя цялата работа. Съжалявате ли за това, което се случи? Мисля, че ако аз не се бях разправил с него, той щеше да намери начин да ме унищожи. Какъв именно ли? Не знам. Може би щеше да ме убие, може би щеше да ме докара до самоубийство. Знаете ли, познавах се с Бартенев от няколко години. И ми е известно, че той съвсем хладнокръвно разстреля двама души. Животът е нещо много жестоко. Ох, признах си и ми олекна. Този товар ме притискаше ден и нощ. А сега сякаш душата ми се очисти. Е, и слава Богу! Подпишете протокола, предложи Грязнов. Свинин дълго и съсредоточено четеше протокола, препрочиташе го, връщаше се в началото. Най-накрая попита, нали няма да получа за това тавана? Съдът решава. Ние сме черноработници, отвърна Грязнов. Не си спомням нито един поръчител да е бил осъден на смърт. Абе да става каквото ще. Махна с ръка свинин и надраска подписа си. Ей, артист! Каза супрек Грязнов, влизайки в кабинета на Турецки, после метна тежкото си като броня кожено пълто на стола. Ако не те познавах, не ти мърдаше конското. Веднага щях да известя шефа ти за нарушаването на законността. Слава разбира се, че съм виновен, но... За пореден път ти провървя. Свинин беше в такова състояние, че нищо не разбра. Направи само признание и се подписа подказаното. Но все едно няма да ти се размине. Вземай протоколите и бъркай в сейфа. Турецки веднага послушно отвори сейфа, взе приготвената бутилка и изведнъж истина. Стоеше и не вярваше на собствените си очи, без да може да намери думи от изумление. После започна трескаво дарови в книжата, сложени най-отдолу. Не, не може да бъде, повтаряше тревожно. Какво ти става? Попита Грязнов. Касетите са изчезнали. Онези, които взех от пихтин. Не може да бъде. Точно така. Обаче ги няма. Нали виждаш? Да не си ги дал на някого? На костя? Какво си мислиш, че имам склероза ли? С нощ ти ги видях тук. Не се горещи, хайде да помислим кой може да ги вземе. Никой не може. Само аз имам ключ от сейфа. Разбираш ли? Хубавата некия са ти вързали. Значи го е направил свой човек. Слушай, да не са номера на Казански, изведнъж се сети грязнов. Не знам, сега ще позвъня на дежурния на пропуска, ще го попитам дали от сутринта на сам е влизал чужд човек тук. Турецки позвани на дежурния, моля да ми кажете, кой е влизал тук от други служби. Идваха двама техници, проверяваха сигнализацията. Кой ги е викал? Казаха, че е профилактична проверка. Поисках разрешение от Меркулов. Той каза да ги пусна. Благодаря. Турецки затвори телефона и каза. Двама техници са проверявали сигнализацията. Разбирай го как го щеш. Никой не ги е канил, но и никой не ги е спрял. Чии са тези хора? Попита Грязнов. Вчера Казански ме руга, защото заместник министърът на горивата и енергетиката също се е къпал в сауната с Курви за което вече знаят всички благодарения на московски комсомолец. Между другото предупредиме, че Сорокин не е Савелиев. С този човек щяло да има повече проблеми. Гледай ти, сякаш е предчувствал. Дали Казански не ми е пратил техниците от страх пред влиятелния чиновник, попита Турецки. Трябва незабавно да кажа на Меркулов. Ама че гадост! Само Казански може да е. Не се горещи, вземи се в ръце. Имаш време да помислиш а до тогава дай бутилката. Виждам, че там има и още нещо. Заради происшествието е още по-задължително да пием за нашите врагове. Докато ги има, мускулите ни няма да закърнеят и сивото вещество в главите ни няма да се сбръчка. Турецки сложи бутилката на масата, извади чашки от сейфа, един пакет с бисквити, няколко бомбона, за убиване на миризмата. А грязно веднага започна да налива, като при това нареждаше за съжаление всичко минава. И хубавото, и лошото. А на нас ни остава само настоящето, понеже за бъдещето нищо не е известно. Дали ще ни приеме? Хайде да пием за настоящето. Такова, каквото е, черно, бяло или нараета. Нека то ни обича, а ние ще му отговорим с взаимност. На здраве! На здраве, философе! А още не сме разследвали както трябва делото на Липников, отбеляза грязнов. «Хванахте ли участниците? попита Турецки. «Ще ги хванем. Не са избягали на луната. Значи ще се наложи да проследим връзките им. Ще притиснем Липников. Защо му е вече да се и нати? Правилно. Още утре трябва пак да го разпиташ. Има много неясноти с Козлов. Така и не съобщи нищо за имуществото на банка Ресурс. Назова онова, което и без негова помощ е открито от ликвидационната комисия. А какво имат зад граница? Ти помисли, защо му е да признава. Все едно, няма да му намалят присъдата. Но и тавана няма да му дадат. Адвокатите ще се постараят, щом мирише на солидни хонорари. Е, ще я излежи. И пак ще излезе британски лорд. Господи, защо точно ние трябва да търпим този буклук? Грязнов доля останалата водка в чашите, след което Турецки заяви, че напълно е съзрял за сериозен разговор с Меркулов. Грязнов се усъмни. А дъхът. А миментовите бонбони за какво са? Парира Александър и запрати в устата си няколко наведнъж. Какви са плановете ни за утре? Попита Вячеслав. Ще се заемем с Липников. Работата трябва да се доведе до логичния си край, както казваш ти. Разбрахме се, рече Грязнов, и стана. Но повече не ме карай да се съмнявам в професионалната ти годност. Обещавам. Чао, отивам при Меркулов. Грязнов си замина. Турецки почисти бюрото, заключи сейфа огледа стаята, оправи телефона. Беше се наклонил на една страна. Най-накрая излезе от кабинета и го заключи. Както обикновено напоследък, Клавдия Сергеевна посрещна турецки с неизменната си многозначително обещаваща усмивка. Тук ли е Меркулов? Сурово попита Александър, без да обръща внимание на откровения призив. Да, Казански е при него. Ще постоиш ли с мен? От кога? 20 на минути сам ли дойде или го извика, Сашенка, твоята професия оставя върху теб лош отпечатък. Постоянно задаваш въпроси, вместо да ми направиш комплимент. Обърни внимание, имам нова рокля. Това е просто чудесно, възхитително, навъсено констатира Турецки. Ти ме връщаш на земята, а работата ме държи в постоянен ад. Когато те виждам, искам да захвърля всичко и отново да си изгубя ума по теб от кабинета на Меркулов излезе Казански, кимна в движение на Турецки. Заповядайте, Александър Борисович. Официално го покани Клавдия и разтвори вратата пред него. Меркулов възкликна зарадвано. Сядай, никой не е станал по-умен от висене. А от какво тогава? Измърмори Александър и за всеки случай седна по-надалече. От нищо, ако разсъждаваме всичко зависи от координатната система, която се състои от две оси – добро и лошо. На осите нанизваме всичко, забравяйки, че лошото може да бъде и добро, ако го погледнем от друг ъгъл и обратното. Струва ми се, че само насилствената смърт може да бъде наречена абсолютно зло, понеже не дава на човека възможност да измине предначертания път. Много точно казано, Костя, Саня, мъдростта идва при нас, когато вече на никого не сме нужни. Е, какви са тези разговори? Казански винаги ми действа така, извинявай. Пак беше дошъл да се оплаква от теб. Не умееш да пазиш следствената тайна. Излагаш честни хора, които заради теб са принудени с позор да напуснат постовете си. Разбира се, жалбата е интересна. Нещо повече. Дошъл съм да обсъдим един пикантен въпрос на същата тема. Меркулов очудено вдигна вежди информацията, за която е говорил Казански, се пазеше в пет касети, предадени ми от Пихтин. Едно копие имаше у Савелиев, който с помощта на Зет си изпуска птичката. Оня решил да досади на тъст си, предава компромата във вестника. Вчера се появи подобен компромат и за Сорокин. А днес от моя сейф са изчезнали всичките касети. Не знам кого да подозирам. Не отидох при Казански. Знам, ще каже, че съм продал касетите, и съм си сложил в джоба тлъстичка сума. Наистина, къде са могли да изчезнат видеозаписите? Нямам идея. Преди да изляза вчера, ги видях на мястото им. Преди един час отварям сейфа. Няма ги. Поинтересувах се от дежурния, каза, че са идвали двама, проверявали сигнализацията. Дежурният поискал разрешение, ти си наредил да ги пусне. Чакай, чакай, спомням си. Но казански сам ги извика. И ми докладва за това. Тогава, Костя, не знам какво да мисля. Значи в нашето учреждение работи някой, който е способен да влезе в кабинета ми и да отвори сейфа. Може ли Казански да го направи? Напълно. Но който не е хванат, не е крадец. Това е всичко, което исках да кажа. С една дума, не притежавам повече никаква информация. Можеш да убедиш Казански, че съм съвсем безопасен. Ще го имам предвид рече Меркулов. Как са другите ти неща? Нищо особено. Впрочем, нормално. С Грязнов разплетохме делото на Бартенев. Намираме се на заключителния етап. По-сложно е с Козлов. Има още много въпроси. Страхувам се, че до нова година няма да приключим. Все пак ще попитам Казански за техниците по сигнализацията, обеща Меркулов. Със сигурност си е вързал гащите, така че най-вероятно няма да можем да открием нищо около него – заключи Турецки. 45. Когато доведоха Липников за разпит, арестантът явно добре беше помислил в килията или се бе посъветвал с опитни сакафезници, започна да обвинява следователя, че го измамил, че го подвел. Наложи се Турецки да му покаже протокола от разпита на свинин. Липников го прочете, успокои се, раменете му увиснаха надолу, сякаш беше изгубил интерес към всичко. Седнал в страни, Грязнов нададе ухо и се загледа към арестанта. Но младежът с нищо не проявяваше агресивността си. Кажете, Липников, колко ви заплати свинин? 700 долара. А защо толкова малко? Символична цена. Аз отмъщавах за приятеля си. Къде се криехте през това време? В Химки. На ех квартира. А къде се крият твоите помагачи? Не знам. Може би ще съобщиш адреса, в твоя полза е все пак настояваше турецки. Абе, нямат никакъв адрес. Онази саборетина дори няма номер. В Химки е последната барака по Ленинградско шосе. Дявол да ви вземе, дайте ми един лист, ще го нарисувам. Липников започна да чертае на листа схема. Не му беше удобно с белезниците. Турецки извика конвоя и нареди да му ги свалят. Ръката на Липников чертаеше, а окото му дебнеше следователите. Свободата е прекалено примамлива. До вратата са две крачки и вече си в коридора. Гътваш пазача и хайде на стълбището. А там Господ да ти е на помощ. Във всеки случай не се съмняваше в силата на юмруците си. Грязнов следеше подвежди бандита, турецки заинтересовано гледаше схемата. И в момента, когато вниманието на ченгетата беше отвлечено, Липников изведнъж скочи от мястото си и с един скок се озова до вратата. В следващия миг вече летеше по коридора. Турецки скокна и хукна след арестувания, след него се засили Грязнов. Липников нанесе съкрушителен удар на появилия, се насреща служител от Сизо и човекът се строполи. Самият Липников скочи над стълбището, но скокът се оказа прекалено силен и той се блъсна с цяло тяло в стената. Падна, търкулна се и точно тогава го настигнаха Турецки и Грязнов. Седнаха върху гърба и краката му, извиха ръцете му отзад. Дотичалите на помощ, контролери штракнаха белезниците на разбеснелия се арестант и го замъкнаха в килията му. Разрошените Турецки и Грязнов се върнаха в стаята, където разпитваха Липников. Оправиха си дрехите през псовни и рогатни и най-накрая се погледнаха. «Как мислиш, дали каза истината за Химки?» – попита Турецки. «Не знам. За всеки случай трябва спешно да се провери», Странно, какво му стана? Нима може да се избяга от тук. Няма нищо невъзможно. Може да се духне от всеки затвор. Ако те чакат и ти отворят вратата. Но Липников е дребна риба за такова нещо. А и няма сериозен чадър над главата си. Бандит единак. Да отидем до Химки, а? Предложи Турецки. Грязнов не се нуждаеше от агитация. В него още не беше изстинал огънят на преследването. Стигнаха до посочената от Липник'ов къща чак след един час. На два пъти попадаха в улично задръстване. Особено се измъчиха преди околовръстната магистрала, където непрекъснато се строи нещо. Не помогна нито сирената, нито святкащата като коледно украшение синя лампа върху колата. Наистина имаше такава стара къща, намираше се най-накрая и изглеждаше пуста. Прозорците плътно закрити с сиво зебло разтопеният сняг пречеше да видят дали следите към къщата са стари или нови. Влязоха в двора, почукаха на прозореца, никой не се показа. Тогава Грязнов започна да тропа с юмрук по вратата. Тишина! Гнездото е опустяло, заключи Турецки. А може отдавна да не живее никой, но не ми се връща с празни ръце. Дай да претърсим колибата. Може пък да намерим случайно нещо интересно. А на какво отгоре ще влизаме в чуждата къща? Ами подозираме, че тук се крият убийци, възрази Грязнов и извади от джоба си професионалните шперцове. Имам впечатление, че у вас специално се упражняваш с различни ключалки, отбеляза турецки. Позна, това е любимото ми занимание през свободното време. Грязнов отвори вратата, влезе в коридора, бутна още една врата и изведнъж на главата му се стовари силен удар. В същото време някой нападна отзад турецки. От силния удар Грязнов загуби за миг ориентация и когато отвори очи, видя душията си нож и яростните очи на някакъв младеж. Вячеслав отблъсна с ловък удар нападателя от себе си. Огледа се, видя, че Турецки сериозно е затиснат от мъж на около 30 и скочи на помощ. Бандитът заби нос в пода. Онзи с ножа изкочи и се хвърли върху Турецки, най-вероятно в желанието си да си разчисти пътя към изхода. Но Грязнов метна върху него пердето, което дръпна от прозореца. След миг и той беше свързани ръце и крака. Сами ли ще отидат до колата, или ще ги изнасяме един по един като трупове? Попита турецки. Ами сега ще ги попитаме. Я се разкарайте, мръсничен гета», отговориха мъжете. Слава, знаеш ли кои са тези грубияни? Попита турецки. Дебелият е Осокин, а младият Грабовски безработни, живеят от ограбване на складове. Участвали са в убийството на Бертенев. Осоки не имал трудно детство, майка и баща алкохолици починали. В последно време живее с сестра си. Грабовски е от нормално семейство, но още в училище се сдушва с гаменорията, занимава се с джепчийство, съден за кражба. Условно. Ето такива биографии. Александър Борисович, не трябваше да се занимаваш с такава дреболия но щом сами се натресоха, ще се наложи да ги приберем, още повече, че оказаха съпротива на служители от правозащитните органи. Че откъде да знаем, че сте от правозащитните органи, може да сте мръсни кръци. Нагло влязохте и използвахте шперц. Повиши глас Осокин. Всичко знаеш, Осокин. Забрави ли с какви думи ни посрещна? Отговори Турецки. Стига приказки. Да вървим в колата, заповяда Грязнов. Чакай, спря го Турецки. Трябваше да обискираме жилището. За да не идваме втори път. Грязнов огледа стаята с чупени столове, посипана с натрошени стъкла и каза, помещението изглежда е чисто, нямаха със себе си дори оръжие. Ей, къде сте скрили пушките? Отговаря и бързо, заповяда Грязнов. Охраната ни отне оръжието, едва се спасихме, каза Осокин. Мислехме, че ще вземем вашето а вие връхлетяхте като ангели с празни ръце. Аз не нося оръжие със себе си, каза Турецки. А аз нося, но не го използвам. Поде Грязнов. Ще гръмнеш някой простак, а след това сядай и пиши обяснителни. За какво ми е? Той надникна под кревата, погледна в кашоните, после претърси задържаните и махна с ръце. Нищо. Още по-добре, отговори Турецки. Време е да вървим. Вече се стъмва. Трябва да настаним нашите момчета да спят. От тия досадници не ми остава време да живея. Размножават се като хлебарките. Държавата сама ни тласка към престъпления. Изведнъж се обади мълчащия до този момент Грабовски. Аз съм млад, здрав, а няма работа. Освен да станеш някъде докер, няма къде да работиш, а заплатата е такава, че и котка не можеш изхрани, да не говорим за мъж и се налага да се изхранваме с нощчето, да търсим къде има закрадене. Я не стоварвай на държавата собствените си грехове. Малко ли безработни има у нас, какво да правят сега, всички да хукнат да крадат ли, и какво става, строго попита Грязнов. И сам си отговори. Хаос. В колата сложиха белезниците на задържаните. А на сутринта Турецки отвори сейфа си и за свое очудване откри касетите на старото им място. Не, това просто не може да бъде. Възкликна объркано той. Дали не халюцинирам? Бързо пусна видеото, пъхна първата касета, която беше най-отгоре. Всичко работеше нормално, но нямаше картина. Същото се повтори с останалите касети. Предсакали са ме? Изрече Турецки. Ах, какви тарикати! Ловко! Интересно! Кой ли е идвал този път? Той вдигна телефона и позвани на дежурния какви външни лица са влизали в сградата от сутринта. Или може би вчера късно вечерта. Дежурният помълча, докато търсеше в записите и най-накрая съобщи. Имаше пожарникарска проверка. Вчера, точно в края на деня. Как бяха облечени? Нормално. Не с униформи де. И без каски. Пошегува се дежурният. Проверихте ли служебните им карти? Че как? Разбира се. Меркулов отсъстваше и аз потърсих казански, той разреши да влязат. А така, каза си Турецки. В това време вратата се отвори и се появи Олег Величко. На мен ли говорите, Александър Борисович? Не, вече си говоря на глас. Откъде дотича? От Петровка. Гръмнали са до Кога? Изтръгна се от Турецки. Преди час и половина постъпи сигнал, че на Варшавско шосе се стреля. Отиват катаджиите и виждат документите на убития. Бил е разстрелян от кола. Сам ли е бил? Да. Свидетели има ли? Случайен шофьор. Но не е спрял, стигнал до поста преди връсното и предупредил катаджиите. Не е видял лицата. Все пак, кавказците го стигнаха. Въздъхна турецки. Олег, а къде е сега? В моргата на голяма Пироговска. Добре, ти постой тука. А аз ще изтичам до Константин Дмитриевич. Само за малко. На кого бяха нужни тия записи? Мислеше той, крачейки по дългия коридор. На казански, с неговите високопоставени приятели. На Воронин, собственика на клуб Paradise, може, ако записите са разкрили тайни от технологията на обслужване на клиентите, което в известен смисъл е търговска тайна. Но нали въпросният Воронин видя в информацията за Савелиев своеобразна реклама на заведението си? А може да е някой по-могъщ от сорта на Сорокин, който е посъветвал да се потули източникът. Вратата на Меркулов беше широко отворена. Клавдия, която обикновено се намираше на секретарското бюро, сега липсваше. «Защо стоиш в горда самота, Константин Дмитриевич?» – попита той. Пуснах Клавдия да отиде на заболекар. Заболял я зъб. Докладваха ми, че си се отличил. Задържал си двама бандити в бърлогата им. Има такова нещо. Само, че го свършихме заедно с Слава. Яки типове едва не ни видяха сметката. А ние бяхме тръгнали без оръжие. Е, това вече на нищо не прилича. А аз съм дошъл да съобщя интересна новина. Дори две. Първо, на Варшавско шосе сутринта са стреляли по колата на Долгалев. Самият той е убит. Второ, касетите се върнаха в моя сейф. Шегуваш ли се? Ни най-малко. Как са могли да се върнат сами? Дежурният каза, че с нощи когато ние със Слава сме пътували за химки, идвали пожарникари за някаква проверка. Естествено, служебните им карти са били вред. Ти не си бил в кабинета си и Казански разрешил да влязат. Интересно. Какво да се прави, Саша? На стари години хората понякога развиват прекалени апетити, макар организмът им вече да не е способен да смели толкова. Тогава се решават на подкупи, измами, престъпления и по този начин губят всичко на всичкото отгоре няма да можем да докажем дали Казански има връзка с това, понеже са идвали външни хора. Макар, че бих го уволнил с удоволствие. Ови не е моя креатура. Главният го държи за нещо. Според мен дори иска да го вземе за заместник. Костя трудно ми е да работя с него. Трябва постоянно да съм на штрек. Е, мили мой, аз прекарах половината си живот между тези стени и съм изпитвал същото нашата професия насажда определена подозрителност, неувереност и нервозност. Постарай се според силите си да бъдеш снисходителен към слабостите на хората, с които работиш. Но не и към подлостта. Не съм казал още главното. Записите върху касетите са изтрити. Напълно логично. Те са унищожили уликите. Може би ще се успокоят с това. Не е голяма загуба. Чудо голямо, чиновник спи с проститутки. Бедата е, че той краде държавата. Да не би да голяя и с тия заведения със свои пари. За подобни удоволствия няма да стигне нито една заплата, а чиновниците нали имат и семейство, и потомство, на което трябва да оставят наследство. Костя, как да работя, когато по всяко време в сейфа ми могат да бръкнат кръдци. Щом в сградата на главна прокуратура е възможно такова нещо, значи нашите стени са просто прозрачни, почти несъществуващи. Да проведем все пак криминална експертиза на ключалката на сейфа, а да намерим пожарникарите. Добре, де, ще ги намерим, ще проверим и какво по-нататък. Такъв скандал ще се разрази, че и ние ще си изпатим. По-добре да притисна казански, да го сплаша. На най-близката колегия ще предложа да се засили пропускателният режим. Но после самият ти ще се оплакваш, че съм бюрократ и връщам старите порядки. Боя се, че тези касети ще излязат пак. Наистина не знам как. Ще поживеем, ще видим. Гледам, че твоят ресурс поглъща все нови и нови жертви. Тежък случай. Предполагам, че в ролята на ловци се изявяват чеченци от Грозни, които са се обединили заедно с московските си земляци. Един от тях не е известен, бившият служител от военна прокуратура в Ставропол Рустам Такоев. Слава го познава достатъчно добре следите му личат в много дела. Точни ли са сведенията? Попита Меркулов. И още как? Няколко човека го разпознаха. А както разбирам, главното идва от там, че в основата на престъпленията около двете банки и сътрудничещите си с тях фирми лежат чеченски пари. Онези, които е отделило правителството, но не са стигнали до адресата. И сега за тях има кървава хайка. Смяташ ли, че чеченците са ръководени от чувство за патриотизъм? Меркулов вдигна присмехулно вежди. Съвсем не. Просто бандитите по никакъв начин не могат да простят, че са отмъкнали тлъстия кокъл изпод носа им. 46. На разсъмване пред дома на Пихтин спряха два черни мерцедеса, от тях излязоха хора в петнисти униформи с маски и автомати. Николай Саватеев, който беше чучолига по природа, вече се беше събудил и се излежаваше на дивана с отворени очи, разглеждаше шарките по тапетите в полумрака. Щом чу шума от моторите, стана, отиде до прозореца, събуди оперативния работник Усов и изтича на втория етаж. Почука на спалнята на пихтин. Пристигналите вече тропаха по вратата. Хубавото на вилата беше това, че първият етаж представляваше огромен гараж за няколко коли. Прозорците на жилищните помещения бяха разположени достатъчно високо, без стълба не можеше да се стигне до тях. Николай се спусна на първия жилищен етаж, извика. Кой е? Какво ви трябва? От милицията сме, отговориха отвън. Отворете. Тук ли живее Пихтин? Тук живее. А за какво ви е? Отваряйте. Иначе ще разбием вратата. Какво искате от Пихтин? Попита Николай. Нека да излезе. Имаме спешна работа с него. Стана ясно, че не е никаква милиция, а бандити. И целта им също беше ясна. Най-вероятно след публикацията на материала за Сорокин е последвала заповед да се премахне пихтин, да се вземе от него наличният компромат, след което да му запушат устата. Затова бандитите действаха нагло, без да се страхуват от нищо. Какво ще правим с нашите пистолети срещу техните автомати? Объркано попита Усов. Не увесвай нос, извика му Николай. По мобилния избра домашния телефон на Грязнов, но той не отговаряше – нервничайки избра турецки. Слава Богу, той се обади. Когато и слуша краткото съобщение, нареди да се стараят да печелят време, докато пристигне помощта. Продиктува и прекия номер на Меркулов, ако на другите не отговори, а сам обеща веднага да организира помощ и да пристигне лично. По входната врата вече блъскаха с крака, настояваха да им отворят. От спалнята надничаха са съпрузи пихтини. Детето още спеше. Какво се е случило? Нападение, отговори колкото може по-спокойно Саватеев. Искат да им предадем Виталий и Валерианович. Щом чу името си, Пихтин трепна. Помисли една секунда и каза. Сигурно са уния дебеловрати мутри, които ме караха при адвоката. Значи сега са дошли, за да се разправят окончателно с мен. Виталя, Виталя, какво ще стане с нас? Страх ме е, разплака се жената. Саватеев застана от на входната врата и извика. Напразно се мъчите, господа. Къщата е под охрана. И сега ще дойде помощ. По-добре обяснете ясно за какво сте дошли. Няма ли да успеем да решим проблемите ви по мирен начин? Изглежда, бандитите не очакваха да срещнат съпротива. А и самата къща се оказа по-стабилна, отколкото си бяха представили. Отваряйте, тогава ще се пазарим. Не издържа и израси някой от милиционерите. Иначе ще ви гръмнем. Прозорецът, където се настани Николай, гледаше към градината. Затова нямаше обзор, но предпочиташе да остане на това важно място. Ако бандитите разбият вратата, той пръв ще ги посрещне. Но за да я разбият, е необходим съответен инструмент или взрив. Изглежда бандитите нямаха нито едното, нито другото. Затова ударяха с нещо желязно по стоманената врата и безобразно псуваха. Напразно блъскате, господа. Каза Николай с надежда да убеди не толкова тях, колкото себе си. Дайте по-добре да обсъдим, няма ли да се споразумеем. Като не постигнаха целта си, нападателите оставиха за малко вратата на мира. Но скоро пак се засуетиха, обсъждайки как да взривят ключалката. Николай замря в очакване. Под прозореца, изведнъж се появи един от бандитите, счупи стъклото с камък но здравата решетка с дребни фигурки не позволяваше да се проникне в помещението. Колкото и да изглеждаше загубен, Пихтин беше построил къщата си като крепост и изведнъж отекна взрив. Касата на входната врата се разлюля, самата врата неясно как се изви и се сгромоля с цялата си тежест. Веднага по нея затракаха подметките на двама бандити, които нахлуха вътре. Николай се прицели, с два изстрела ги събори, и се втурна по стълбището към втория етаж. На площадката се просна до Усов. Вътре беше тъмно и бандитите се страхуваха да нахълтат в къщата. Измъкнаха за краката убитите навън. Жената на Пихтин придаеше с глас, мъжът я затвори в спалнята, после извади от килера ловна пушка и се присъедини към охраната. Като стреляха непрекъснато с автоматите пред себе си, в светлината на входната врата се появиха още двама бандити но Осов веднага помете единия отгоре, пихтин рани втория с пушката си. Бандитът захвърли автомата, сгърчи се ревна диво и рухна на входа. Сигурно зарядът го оцели в корема. Автоматът му се търкаляше на най-долното стъпало и щеше да е голям късмет, ако можеха да го вземат. Нали не се знаеше колко са нападателите. Двата мерцедеса могат да поберат десетина души. Четирима от които, може да се каже, вече не заплашваха обсадените. В това време, отвън започнаха да стрелят по прозорците на къщата, най-вероятно за да всеят паника. Стъклата на щупените прозорци звънтяха по главите им се сипеше мазилка. Но за сега бандитите не се осмеляваха да настъпват към вратата, където ги чакаше куршум. Използвайки краткото затишие, Саватеев примъкна на площадката тежката ракла, натъпкана с спално бельо, преобърна я и направи своеобразна барикада. Паузата се точеше и стана съвсем непоносимо. Внимание, внимание, повтаряше Саватеев, страхувайки се да не се отпуснат защитниците на къщата. Самият той вече възнамеряваше полека да се спусне по стълбището, за да вземе желания автомат. Но грохотът на изстрелите прекъсна приготовленията му. Ожесточено стреляйки пред себе си, трима бандити нахлуха във входа и се засилиха нагоре по стълбището. Първият тутък си рухна събор и събори качващия се след него. Третият успя да изпрати дълъг откос по раклата и накара защитниците мигновено да залегнат. При това Осов някак по-детски жално извика и се люшна на една страна. «Какво му стана?» – извика Николай на пихтин, без да се обръща. Раниха го, съобщи пихтин, дишайки тежко и дръпна навътре в коридора Осов. В това време жена му заудря с юмруци по вратата на спалнята, където беше заключена с сина си. Посни ме до туалетната. Занарежда тя. Тук се стреля. Разбираш ли? Развика се пихтин. Не мога повече да търпя. Николай за малко не прихна. Едва се сдържа, разбираше какво може да предизвика взривът от нервен смях. Притичай по-бързо. Ако започнат да стрелят, стой там и не се показвай. Разбрах, разбрах. Жената затича към другия край на коридора, където се намираше туалетната. Превържи ранения, извика след нея пихтин. И отново прозвуча взрив. Бандитите хвърлиха граната. Нещо парна Николай по ръката, но парчето само разкъса ръкава на сакото и го отраска под лакътя. Как сте там? Попита Саватев, без да се обръща. В отговор. Тишина. Николай се обърна, и видя пихтин, паднал по гръб. И точно тогава, сякаш като от сън до него долетя тракане на автомат. Хеликоптер. нас, Изкрещя диво, за да чуят бандитите, дори без да се надява на такова щастие. В отговор отдолу удариха автоматни откоси. Ей, козел, ревнаха дрезгаво. Не ти ли е мил животът? Дай ни пихтин и ще изчезнем. Давай, докато не е късно. В отговор Саватев, Извъртя такава яростна и първокласна псовня, че само грохотът на поредния залп можеше да я заглуши. На стълбището се показа дулото на изригващия огън автомат. Но Николай не бързаше и когато пред него най-после се показа стригана глава, той натисна спусъка на пистолета. Бандитът шумно се затъркаля по стълбището. Още един! Господи, колко ли са? В коридора се появи жената на пихтин, бледа, сякаш въросана. А къде е Виталя? попита тя със странен глас. Тук, по-тихо, обади се Саватеев. А защо не ми отговаря? Не знам, излага Николай. Помогнете на ранения там, в коридора. Тътенът на вертолета се усилваше. Николай не издържа, скочи и се втурне към прозореца. Видя, че бандитите бързо напускат двора, мятат се в колите си и потеглят рязко. Ще избягат, завика Николай през чупения прозорец, виждайки, че вертолетът вече надвисва над къщата, за да избере площадка за кацане. Втурна се надолу по стълбището, вдигна в движение търкулнатия на земята автомат и изкочи навън срещу снежния ураган, който вдигаше вертолета с перките си. От приземяващата се машина се изсипаха спецназовци. Саватеев махна с ръка и ги повика при себе си. Обясненията не отнеха и минута. Лекарят, който пътуваше с групата, моментално тръгна към къщата. А Саватеев и командират на групата се втурнаха към вертолета. Не бива да ги изпускат. Ще избягат, извика Николай. Излитаме! заповяда спецназовецът на пилота. Двата Мерцедеса летяха по магистралата към Москва, вертолетът ги преследваше. Бандитите караха с максимална скорост. Тук движението ставаше доста интензивно. Саватеев се свърза по радиостанцията с Грязнов и Турецки, пътуващи насам от Москва и много се зарадва, като чу познатия глас на Вячеслав Иванович. Колите с бандитите се движат към Москва. Предупредете, дай. Какви са колите? Два мерцедеса, не се виждат номерата. Може да решат да завият. Ние ще ги следваме. Бандитите карат с максимална скорост. Разбрано. Ще помислим как да ги задържим. Какво има при вас? Усов е ранен. Там остана лекарят и охрана. А пихтин? Не мога да кажа точно. Боя се, най-лошото. Жалко, въздъхна Грязнов. Добре, успех. Ще съобщя на Дай, те ще измислят нещо. Вертолетът се спусна по ниско за да може да разгледа номерата на колите. Но в това време от прозореца на задния Мерцедес се показва автомат и бандитът изпрати по вертолета един откос. Пилотът веднага се издигна, опасявайки се от попадение. Надбягването продължаваше вече десетина минути, преследваните коли прелетяха по край поста на Дай с такава бясна скорост, че обърканият постови само махна с ръка. Пред тях се показа сложно кръстовище с широк мост, напомнящ повече на тунел. Мерцедесите се мушнаха там и спряха рязко. Вертолетът увисна в очакване. Какво са замислили? Попита Саватев. Кой знае? Може сега да се разбягат, предположи командирът на спецподразделението. Жалко, не сме в състояние да ги изловим на земята, извика пилотът от кабината. Дайте ми оръжие и ме спуснете. Поиска Николай. Струва ли си? Командират погледна към него със съмнение. Не се ходи на разузнаване по един, а ние ходим както се случи. Хайде да кацаме. Вертолетът започна да се спуска на стръмния склон пред моста. Спецназовецът още веднъж погледна с усмивка решителния Саватеев, обърна се и заповяда. Малевин и Грушко с радиостанцията след мен. Останалите да продължат преследването. Да тръгваме, опер, той потупа по рамото Саватеев, пъхна в ръката му автомат, топло маскировачно яке и пръв скочи на снега. В това време единият Мерцедес изскочи под моста и се понесе към Москва. Вертолетът веднага се издигна, за да го догони. Като видя изкачащите изпод моста двама мъже с маскировачни дрехи, Пилотът веднага съобщи по радиостанцията на майора. Онзи отговори, че е разбрал и започва преследването. Малко по-късно по радиостанцията на вертолета зазвуча гласът на Грязнов, искаше да му съобщят координатите си. Пилотът посочи мястото, където се намираха в момента. Обясни ситуацията. Отлично. На следващия пост на Дай ги очаква приятна среща. А къде е Саватев? С майор Лихачов. И двама бойци скочиха до моста. Не разбрах. Колите спряха под моста. Там двама от бандитите слязоха от тях. Затова беше взето решение да се започне преследване на земята. Само едната кола замина. Придружете я до Дай и се връщайте при моста. Може да потрябвате. Разбрах ви. Край на връзката, каза Грязнов. Бандитският мерцедес летеше към поста на Дай с бясна скорост. Пътят пред поста беше чист. Бяха отклонили движението. Мерцедесът не възнамеряваше да се подчинява на никакви правила и изисквания. Бандитите летяха към Москва, за да се разпръснат из града, но до поста на Дай успяха да оборудват капан. През цялата магистрала опънаха лента с шипове, а милиционерите, въоръжени с автомати, се готвеха да ги посрещнат. Шофьорът на Мерцедеса, опиянен от бясното надбягване, забеляза шиповете едва като наближи, мина в срещуположното платно, за да се обърне на 180 градуса, но не прецени скоростта и не взе под внимание хлъзгавия път. Мерцедесът се поднесе, преобърна се като пумпал и с все сила се вряза в изправената на сред пътя товарна платформа. За секунда скъпата кола се превърна в купчи на метални отпадъци. Пътниците бяха премазани, не успяха дори да мръднат, когато отекна взрив и кълба, огнен и черен дим обхванаха колата. Е! Тук вече няма кого да хващаме, констатира пилотът. Той извика грязно в радиостанцията. Внимание! 99-ти. Говори 101-ти. 99-ти. Слуша. Какво има при вас? Мерцедесът катастрофира. Ударът беше прекалено силен. Взрив. Няма нищо за спасяване. Разбрано. Скоро ще дойдем и ще видим. А сега се връщайте за десанта си. Прието. Край на връзката каза Вертолетът се върна над магистралата и полетя обратно към моста, където бяха оставени спецназовците и Николай Саватеев. Двамата бандити почакаха кога ще отлети вертолетът, изскочиха изпод моста и се затичаха към гората. Издаваха ги само маскировачните дрехи. В ръцете им нямаше автомати, но не е изключено да ги държаха под якетата. Групата на Лихачов притича под моста към Мерцедеса, замрял до бетонната стена отясно. Огледаха бързо колата, майорът заповяда на Грушко да остане до нея. Може и да е минирана, ще се намери някой глупак и ще стане жертва. Изкомандва. Останалите след мен. Бандитите вече изчезваха в гората. Издаваха ги само следите в плиткия, поразмекнат сняг. И групата се устреми по стъпките им. Скоро в почти прозрачните храсталаци започнаха да се виждат гърбовете на бягащите бандити. Майорът даде предупредителен изстрел във въздуха. Бандитите за миг спряха, явно се съвещаваха помежду си и се понесоха напред по снега. Но когато преследвачите потънаха в шубраците, те ловко смениха маршрута и се върнаха към пътя, там, където той стигаше близо до гората. Те изкочиха първи на шосето. Единият от бандитите извади от пазвата си къс автомат и го насочи към първата приближаваща към него кола. Беше безсмислено да стрелят. Майорът само псуваше през зъби, разбирайки, че са го измамили като хлапе. Шофьорът на Волгата не рискува да свие в насрещното платно, понеже от другата страна се движеха доста коли и изплашено спря до канавката. Бандитите се метнаха към колата. След секунда шофьорът вече се търкаляше по пътя – а Волгата рязко даде газ. Изкочил най-сетне на шосето, Лихачов също се опита да повтори номера на бандитите. Но или шофьорите виждаха, че в тези хора не се крие смъртна опасност, или просто не им вървеше, никой не спря. Най-накрая спря Лада Петица. На кормилото седеше младо момче, сякаш малко оплашено от собствената си смелост. На къде сте? Давай след бялата Волга, извика майорът. Трябва да я догоним не се бой за бензина. Ще ти го възстановим или Хачов му показа служебната си карта. Младежът малко се успокои, натисна педала и подкара спищене на гуми. Кого гоним? Бандити. Информацията е изчерпателна, измърмори той. Волгата се носеше в посока, обратна на Москва. Но ладата започна постепенно да я догонва. В този момент от страничен горски път излезе трактор с ремарке. Наложи се да намалят скоростта, ще се измъкнат, каза майорът разочаровано. Няма къде да се дянат. Виждам ги, рече уверено младежът. Изглежда, в него също се беше пробудила преследваческата страст. Пред тях се показа поредното село, зад него, разраснала се вилна зона от тухлени къщи. Волгата като че ли намали скоростта. Задръж малко, рече майорът сериозно, да видим на къде ще тръгнат. Те май не са разбрали, че ги следваме познаваш ли това село? Попита той шофьора. Младежът поклати отрицателно глава. Не, за първи път съм тук. Добре, ще се оправим някак си. Волгата зави рязко наляво и се понесе по широката улица към гората, мержелеща в далечината. След тях изкомандва майорът. 99. 99. Тук стои първи, докладваше командирът на вертолета. Прелетях над моста. Групата на Лихачов е тръгнала да ги преследва. Изоставеният Мерцедес е открит под моста. Пази го боецът Грушко, той предаде по радиостанцията. Предполага се, че колата е минирана. 101, разбрах ви. Вече приближаваме. Продължавайте търсенето на групата. Слушам. Продължавам търсенето. Край на връзката. Отдолу се точеше тъмната гора. Пилотът се спусна по-ниско, за да вижда по-добре. Ако наистина се окаже, че бандитите са тръгнали през гората. Но местността беше пуста, безлюдна. Като летя известно време над гората и се убеди в това, пилотът отново се свърза с Грязнов и доложи, че горивото му е на привършване. Освобождавам ви, обади се Грязнов. Тръгвайте за базата. 47. Турецки и Грязнов мрачно обикаляха из къщата на Пихтин. Прозорците на всички стаи бяха щупени мазилката на стените изронена, мебелите насечени, счупените стъкла скърцаха под краката им. Стъпалата към втория етаж бяха облени в кръв, в голямата стая на първия етаж на пода един до друг лежаха труповете на убитите бандити, изоставени от избягалите престъпници. Малко по-настрани, отделно, покрит с чершав, лежеше пихтин. Беше убит от парченце от гранатата, ударило го точно в слепоочието. Почти не се виждаше раничка сложиха обезболяваща инжекция на превързания усов и той вече дремеше полулегнал в едно кресло в очакване да дойде транспортът. Жената на Пихтин беше все още в несвяст. Лекарят й сложи успокоително, каза, че шоковото състояние ще премине. За щастие момчето не беше пострадало. В къщата работеха експерти, святкаше фотоапарат. Чакаха колата, която трябваше да прибере покойниците и бърза помощ за Усов и Пихтина трябваше също така спешно да решат проблема с момчето Гоша. Цялата им надежда беше все пак майката да дойде на себе си, защото нямаше къде да заведат детето. Не можеха да го оставят само в къщата. В крайен случай, щеше да се наложи да го вземат със себе си. А сетне да търсят възможни роднини, ако се намерят такива. При Турецки отиде един от оперативниците и каза «Вижте какво намерих». Той държеше над дланта си пейджър с надпис «Нощен клуб Парадейс», охранител Едуард Фомин. «Къде беше?» – попита очудено Турецки. В джоба на този бандит, крайния е отляво. Ето, че знаем най-сетне, откъде се ги изпратили, отбеляза Грязнов. Както разбираш, Александър Борисович, това е работа на Воронин. А може случайно да се е оказало у него? Или някой друг да го е неел? Всичко е възможно, но мисля, че бързо ще установим дали Фомин е работел в нощния клуб или не. Изобщо връзката е съвсем пряка. Пихтин тайно, по-точно със знанието на Акчурин, снима оргиите в сауната, след това премахват банкера, а информацията излиза наяве в средствата за масова информация. След Савелие сплашват Пихтин, а след Сорокин решават да го ликвидират. Изпращат киларите. Сигурно не са знаели, че сме взели под охрана семейството разсъждаваше турецки. За съжаление, никой не можеше да предположи толкова мощно нападение. Свираме не грязнов. И моите момчета се оказаха на висота. А пихтин? Видя ли? Такава дреболия, фу! Не може да се види с просто око, обаче го ликвидирала. Води се истинска война. Няма ред в Русия, продължаваше възмутено Грязнов. Живеем в страна на охранители, повечето от които носят оръжие. Слава, не съм спокоен за момчетата, с които замина Коля, каза Турецки. Защо не взеха радиостанцията с тях? Страхували са се заради този дяволски Мерцедес. А там не се оказа никакъв капан. Просто са го изоставили, защото не им трябва. А ние се хванахме. Докато експертът провери всичко, изгубихме толкова скъпоценно време. Те излязоха от къщата, качиха се във форда на Грязнов, и започнаха един по един на смени да се свързват с постовете на Дай. За съжаление не чуха нищо утешително. Ладата зави след Волгата в някаква пресечка, изостана малко, а когато Волгата отново отмина в дясно, даде газ, но на кръстовището на улиците не забелязаха никого. Бандитите се бяха скрили в един от дворовете. Спецназовците излязоха от колата и бързо тръгнаха по край оградите. В последния двор неочаквано откриха Волгата а като стигнаха до края на улицата, забелязаха и двете фигури, които вече се скриваха в горичката около селището. Както Сава е скоро разбра, по-нататък всичко се оказа въпрос на техника за опитния Лихачов. Прозвучаха автоматни откоси, след които бандитите залегнаха и започнаха да стрелят. Дръжте ги на земята, нареди майорът, за да не стават и да се отдалечават, да се стреля над главите им. А аз тръгвам. Идвам с теб, обади се Саватеев. Ти, старши лейтенант, по-добре ги притискай тук, не им позволявай да пълзят. А аз си знам работата и като се приведе, отмина нататък. Един от бандитите стреляше с пистолет, но не се целеше. Както се образи Николай, явно се канеше да излезе от опасната зона и да скочи под големите дървета, които бяха съвсем наблизо, почти зад гърба му. И Саватеев позна, що Моня се накани да скочи, Даде дълъг откос и отряза бандита от гората. Чу неистов вик и видя как бандитът се зарови в снега. Николай веднага се метна след него. Но го спря също такъв дълъг откос от страна на втория бандит. Нещо силно го удари и опари в дясното рамо и след миг ръката му изтръпна. Отначало Саватеев не можеше да разбере защо ръката му не действа, защо изпуска дръжката на автомата. Пъхна лявата си длан под куртката, притисна я е до болното място, а когато я извади, видя, че цялата е в кръв. Значи този гад все пак го лучи, но докато разсъждаваше какво се е случило, боят вече приключи. Срещу него вървеше майорът и размахваше спуснатия си автомат. Нали ти казах да не се пъхаш? Извика сърдито той, като видя окървавената длан на Николай. Малявин, махна с автомата към един от бойците си. Ела тука, има работа за теб. Сега той ще те превърже също и бандита. Как се изхитри да му простреляш и двата крака едновременно? Сега ще се наложи да го влачим с нас. А моят, виж го, лежи си, хубавецът. Нито една дръскотина. Добре де. Стига приказки. Всичко се случва. Навръщане пътуваха с двете коли. Шофьорът на ладата караше Николай, а спецназовците настаниха бандитите във Волгата. Николай изведнъж почувства, че го тресе силно и много му се спи а след 20 на минути на първия пост на Дай, майорът се свърза с Грязнов и съобщи как стоят нещата тук. След още половин час вертолетът долетя за тях. Преди да ги натоварят, Лихачов написа на едно листче, прикрепено към арматурното табло на ладата, телефона и фамилията си. Но по изражението на шофьора можеше да се прочете, че едва ли ще се възползва някога от тях. Естествено, Грязнов наруга своя кадър за такава самодейност – но личеше, че е останал доволен от действията на оперативника. Жив си и слава Богу, кратко резюмира Турецки. Почивай си, скоро ще бъдем в Москва. Хайде, слава да разпитаме хората, за да не ходим излишно в Сизо. Грязно в порови из джобовете си, намерите в седна да пише протокол. Турецки го погледна усмихнато, извади от папката си няколко чисти бланки и му ги подаде. Как се казвате? Турецки, се обърна към арестуваните. Младежите казаха Свешников и Копилов. Чия заповед изпълнявахте? Арестуваните мълчаха. Е, какво се е случило? Забравихте ли за кого работите? Не можем да съобщим поръчителя. Отговори единият, по-възрастният Копилов. А той не ви ли предупреди, че отивате да убивате съвсем невинни хора и за това ще се наложи да отговаряте пред закона? Аз ще ви помогна. Нел ви е вие началникът на вашата охрана Севрюгин от името на Воронин, каза Турецки. Какво ще кажете по въпроса? Хайде, още ли ще мълчите? Да, отговори Свешников. Казаха ни, че Пихтин, който живее на вилата, е нанесъл голяма вреда на фирмата. Заради него фирмата е загубила стотици милиони. Заповядаха ви да го убиете, така ли? Не, да го доставим на Севрюгин. А защо тогава стреляхте? Не знаехме, че Пихтин е с охрана. Отдавна ли работите при Воронин? Аз от година, отговори Копилов. Аз от два месеца, след казармата, каза Свешников, като поглеждаше тъжно бинтованите си крака. Разбирате ли какво сте направили? Пихтин загина по ваша вина, а да не говорим, че оставихте и от вашите. Само вие двамата се оказахте късметлии. Заповядаха ни. Унило повтаряше Свешников. Ами ако утре ви заповядат да разстреляте родната си майка, арестуваните мълчаха назовете всички участници в операцията поименно, кой командваше, какво беше оръжието, изобщо разказвайте. Възможно е по този начин да си облегчите съдбата. След завръщането си в главна прокуратура, Торецки веднага тръгна за Меркулов. Как мина? Попита го той без предисловие. Савата е феранен. Откараха го в болницата, има заседнал куршум, в рамото, отговори Торецки. Пихтин е убит. Убити са и осем бандити, Двама арестувани. Всичките са охранители на клуб Парадейс. Затова сега ще взема заповед за арест на директора на фирмата Воронин и за обиск на офиса и жилището му. Костя, ще разрешиш ли? Разбира се. И аз имам за теб невесела информация. Нима Воронин е успял да свърши още нещо? Не знам какво е успял, но ще трябва да се заемеш и с това. Днес на стълбището в дома си е убит зетят на Савелиев главният разпространител на информацията, компрометираща висшите държавни чиновници, е премахнат. Най-вероятно за това се е постарал Воронин. Огледът на местопроизшествието дал ли е нещо? Нищо, освен няколко гилзи от пистолет ТТ. Казваш, днес сутринта. Савелиев ми позвани съобщи ми. Разбира се, можехме да го предвидим. Не е възможно да се постави охрана до всеки. Ето, охранявахме пихтин и какво кога смяташ да посетиш Воронин? Още сега, докато няма посетители в клуба. Представяш ли си какво ще стане, ако от глупост започнат да стрелят? Не си ли изморен? Ще се справиш ли? Ще помоля Слава да помогне. Ще вземе групата по залавяне, къде ще се дянат. Той влезе в кабинета си, а телефонът моментално зазвъня. Обаждаше се казански. Александър Борисович, при Меркулов ли бяхте? Не ви ли каза да отложите всичко и спешно да се заемете с разследване убийството на Зетя на Савелиев? Просто ми съобщи, но ме помоли да не отлагам главната си задача, а, напротив, да я форсирам. А защо така Савелиев изведнъж за обича Зетси? Кой го знае? Може да е заради дъщеря му. Добре, ще погледна материалите и ще възложа на членовете на бригадата да се заемат и с този случай. 48. Оперативната група спря срещу клуб Парадейс и последва турецки и грязнов към луксозния вход. Срещу тях излязоха четирима охранители с черни костюми и бели ризи. Турецки извади заповедта за обиск. Старшият на охраната каза, че трябва да предупреди началството, преди да пусне оперативниците вътре. Искате ли едно денонощие за размисъл? Попита хидно грязнов и спокойно го отмести на страни момчета, забравяте с кого си имате работа. Втората проверка се оказа в коридора, от който можеше да се отиде и в сауната, и в дирекцията. Най-сетне третият пост прегради пътя към кабинета на Воронин. Директорът на клуб Парадейс излезе на среща, усмихна се широко, разтвори ръце, сякаш се опитваше да поеме всички в обятията си и каза «Какви гости?» «Заповядайте, моля!» Кабинетът му блестеше в стъкло и пластмаса, заслан с идеално чисти килими, да му е жал на човек да стъпва по тях. Турецки показа на Воронин заповедта за обиск. Собственикът на кабинета беше съвършено спокоен и в отговор предложи на гостите кафе. Но от името на всички Грязнов благодари и отказа. Грязнов и Турецки се дръпнаха на страни с Воронин, за да не пречат на оперативниците да се заемат с привичната си работа директорът на «Парадейс» сякаш ни най-малко не се трогна, че в кабинета му се разпореждат неканени гости. Един от оперативниците претършува бюрото и намери удостоверение. Очудено го повъртя в ръцете си и извика турецки. Александър Борисович, интересна находка, погледнете. Турецки взе в ръка книжката с червени корици и яхна. Най-накрая изрече изумено. Воронин, откъде имате това? Кое? Попита стопанинът на кабинета, като напразно се опитваше да си спомни каква книжка са намерили в кабинета му. «Картата на следователя от Московска градска прокуратура Арбузов? Не знам», отговори смутено Воронин. «Може някой да ми е подхвърлил това. Ето къде водят следите», каза Турецки, вече малко по-успокоен. «Гражданин Воронин, имам заповед за арестуването ви от заместник главния прокурор на Русия. Но преди това трябва да обискираме жилището и вилата ви. Обличайте се». Важността и надотостта на Воронин моментално изчезнаха. Той погледна стреснато турецки. Защо арест? За какво? Може ли да ми обясните? Мога. Вие сте изпратили нападателите при Пихтин. Вашите хора са го убили, ранили са двама оперативни работници. Вие сте организатор на това престъпление. Това достатъчно ли е? Но защо решихте, че аз съм ги изпратил? Това ще ни разкаже началникът на вашата охрана, господин Севрюгин. Нашите хора вече заминаха за него. Ще проведем очна ставка и ще си изясните кой кого и къде е изпращал. Нищо не разбирам, не разбирам, бърбореше оплашено Воронин и не можеше да улучи ръкава на пълтото си. Хайде, приключваме, изкомандва Грязнов. Главното вече го намерихме. Оперативниците успяха да претърсят всичко, от бюрото до сейфа. Най-неочаквано компютърът даде интересен материал картотека с фамилните имена на високопоставени чиновници и депутати от Държавната дума. Ваши клиенти ли са? попита Турецки. Нямате право, това е търговска тайна. Развика се Воронин. Имаме всичко, имаме. Момчета, Турецки се обърна към криминалистите, който разбира от това нещо да снеме информацията. Ще се наложи да запечатаме кабинета. Апартаментът на Воронин беше обзаведен с нови мебели от кремава кожа. Стаите изглеждаха светли и просторни. Много шик, рече Грязнов. Радва сърцето. Това е един от апартаментите, които банка Ресурс построи с парите на измамените вложители. Виж какви тавани. Не си и сънувал такива, констатира Торецки. Платил съм за него. Побърза да се оправдае Воронин. Знаем вашите символични плащания, все с чужди пари, Изрече тихо турецки, сякаш само на собственика на апартамента, но всички го чуха. Поканете свидетели и започвайте. Времето ни е скъпо. Той отиде до библиотеката и започна да разглежда редицата с книги, главно криминални романи. Но имаше и скъпи енциклопедии. Воронин, имате ли семейство? Поинтересува се Грязнов. Моето семейство е колективът, който ръководя. Разбирам. По това си приличаме с вас. Но аз съм в по-изгодно положение. Подсмихна се грязнов и се загледа в картината, окачена на стената. Оригинал или копие, оригинал мрачно отрони Воронин. Искам да я видя по-отблизо. Грязнов свали картината и зад нея се показа малка вратичка в стената. Какво е това? Воронин гледаше напрегнато вратичката, сякаш търсеше нужната дума. И като я намери най-накрая, отговори. Това е за климатика. Отворете да видим това чудо на техниката. Бързо. Воронин отключи вратичката и зад нея се показа сейф. Така. Интересно кино. Поклати глава Грязнов. Отваряйте. По-живо. Воронин отвори с треперещи ръце сейфа, натъпкан с скъпоценности, сребърни и златни предмети, пръстени с брилянти. Познавам ги. Козлов ми разказваше точно за тези скъпоценности. Турецки се усмихна. Между другото, той веднага позна, че никой, освен вас, Воронин, не е могъл да го ограби. Хубава находка. Воронин, а какви съкровища имате на вилата? Признайте си сам. Все едно, ще ги намерим, каза Грязнов. Там има само оръжие, призна босът и прехапа устни. В извън градската къща на Воронин, наистина, откриха доста оръжие в специални съндъци. Беше добре подредено и смазано, само вземай и смело влизай в бой оперативниците намериха 15 автомата Калашников, съндък с гранати, 4 съндъчета с патрони. Обискът завърши късно през нощта. Прибираха се доволни, след като настаниха Воронин на топло. Същия ден, вечерта в Сизо беше доставен началникът на охраната в клуб Парадейс Пьотър Севрюгин. Турецки възнамеряваше да го разпита още сутринта. Севрюгин се оказа набит мъж с видим корем, среден на ръст над челото му растеше живописен кичур тъмна коса, голото му теме щеше. Едрият нос, тънката ивица на устата, ниските вежди, над кръглите малки очички му придаваха вид на огоен лешоят, приял смърша. Настанявайте се, Пьотър Николаевич, покани го турецки. Разговорът ни ще е дълъг. Като начало съобщете паспортните си данни. Отдавна ли работите при Воронин? Втора година. Удовлетворява ли ви работата? Като цяло да. Но не разбирам за какво съм арестуван. Така ли? Не знаете ли как завърши нападението на изпратените от вас хора в дума на Пихтин? Малките очички на Севрюгин зашариха. Откъде тази увереност, че именно аз съм ги изпратил? Те сами ми казаха. Мога да ви направя очна ставка с всички. Те грешат. Не съм ги изпращал аз, а Воронин. Аз само предадох заповедта, отговори Севрюгин. При нас има дисциплина като в армията. Щом си дошъл тук на работа, просто така не можеш да си тръгнеш. Такива са порядките. Какво значи няма да си тръгнеш? Ами това, че могат да те изнесат само с краката напред. Няма избор. Ясно. Колко души изпратихте? Сам знаете. Отговаряйте на въпросите. Между другото, длъжен съм да ви предупредя, че чистосърдечното признание облегчава участта на престъпника, каза Турецки. Севрюгин се окрути и започна да гледа внимателно следователя. В погледа му имаше нещо кучешко. Кой конкретно участва в убийството на следователя Арбузов? Попитайте Воронин за това, а той ме посъветва да се обърна към вас, тъй като вие сте пратили екипа, каза Турецки. Не съм виновен за това убийство. Идеята беше на Воронин, той разработваше операцията, аз само бях изпълнител. Непосредствен изпълнител? Не, разбира се операцията беше осъществена от трима сътрудници, аз само проведох външното наблюдение и инструктирах момчетата. Как стана това? Една седмица наблюдавахме Арбузов, знаехме за него всичко до най-дребните подробности. Къде и кога отива? Затова го хванахме лесно, когато се върна от магазина и беше сам вкъщи. Той държеше пистолета си в едно чек медже в шкафа с белето. По-нататък, техника, изстрел в слепоочието, пистолетът в ръката му. Беше чиста работа. Не мислех, че някой ще може да изрови нещо. Назовете участниците. Кой водеше наблюдението? Настоя турецки. Аз и Смоковников. Кой го уби? Артемов и Жилин. Къде са сега тези хора? Не знам. Жилин замина в Украина. Артемов просто изчезна. Може би сте ги премахнали лично вие. Е, аз не съм вземал участие в това. Но нали заявихте, че от вас никой не си тръгва? Това беше изключение от правилата. Следващ въпрос. Козлов, приятелят на Воронин, има вила извън града. Ходили ли сте някога там? Севрюгин се замисли, сякаш си припомняше, след това отговори. Мисля, че не. А Козлов познавате ли? Да, познавам го. Известно ми е, че вашите хора са ограбили дома на Козлов, взели са скъпоценностите от сейфа му, а вместо това са заложили взрив. По този повод мога да кажа само, че операцията беше проведена от Воронин. Той знаеше, че Козлов е заминал за Англия и няма да се върне скоро. И последното, което виси като камък на вашата шия, Пьотър Николаевич, каза Турецки. Направи пауза, като наблюдаваше Севрюгин. Това е вчерашното убийство на зетя на заместник министъра Савелиев. Нищо не знам за това, категорично заяви разпитваният. Щях да ви повярвам, ако не беше една улика. Турецки извади от джоба си Пейджър с фамилията на Севрюгин. Реквизиторите го направиха по образеца, намерено бандита в дома на Пихтин. Шефът на охраната се опули, погледна надписа и изрече с ужас. Не може да бъде. Не е възможно. Никога не го нося с мен. Може да сте го пъхнали машинално в джоба си и да сте забравили. Фатална случайност, каза Турецки. Проклятие, простена Севрюгин, и закри лицето си с ръце. Хайде, Пьотър Николаевич, давайте по същество. Разказвайте как стана всичко. Пак Воронин нареди да ликвидираме Зетя. Уш имал информация, която нанася вреда на фирмата. Ние с Антон Прохоров две седмици следихме момчето, а вчера Антон го причака във входа. Нямаше свидетели. Пистолетът беше с заглушител. Това е всичко. Да, Севрюгин, зад гърба си имате дълга опашка от престъпления. А знаете ли от какво още се интересува следствието? От имуществото на банка Ресурс? Бихте ли ни помогнали да си изясним и този въпрос, че кой съм аз? Бързано куче. Дават ми заплата и не се занимавам с никакви финансови работи. Добре, запознайте се с показанията си и подпишете протокола. Следващият беше Воронин. Господин директорът беше вече успял да усети затворническия уют. И това трябваше да подейства на човек, който по-рано не е имал нищо общо с затворите. Сметката на следователя излезе вярна. Доведоха Воронин на разпит в неогледен вид, небръснат, а от това изглеждаше недоспал и мръсен. Цялата му фигура изразяваше неувереност и едновременно с това напрегнатост. След необходимите формалности Турецки го попита за това, за което вероятно Воронин беше мислил цялата нощ. Николай Фомич – Разкажете, ако обичате, как ограбихте вилата на Козлов? Много просто. Знаех, че е заминал за Англия. Къщата не се охранява. Защо трябваше да поставите взрив в сейфа? Заради това загина оперативен работник от Мур. А как можех да прикрия следите? Потвърждавате ли, че фактически сте посегнали на живота на Козлов? На никого не съм посягал, отвърна раздразнено Воронин. Няма защо да ми приписвате разни работи. Загинал оперативник ами да не си е пъхал носа там, където не е трябвало. Сега щеше да е жив. Назовете хората, участвали в акцията. Свешников и Коломнин. Знам къде се намира Свешников, каза Турецки. А къде е сега Коломнин? Мисля, че загина там на вилата. Замислено произнесе Воронин. Как пък? Цинично заяви той. Аз премахнах вашите, вие, моите. Значи сме квит, вие премахвате и свидетелите, и участниците в престъпленията, парира Турецки. Животът е прекалено стремителен. Не можеш да проследиш всички. Тогава кажете, къде изчезнаха хората, които ликвидираха Арбузов. Хората идват, работят. А след това намират нещо ново, по-интересно, увличат ги нови перспективи. И се разделят с мен. Къде е моята вина? Защо трябваше да убивате Арбузов? Ами не е сложно да се разберат мотивите. Но защо решихте, че аз съм виновен за това? Имате ли доказателства? Турецки изведнъж забеляза, че Воронин е прекалено спокоен, сякаш уверен в безнаказаността си. Това засегна следователя. Той извади от папката протокола с разпита на Севрюгин, отвори го пред Воронин и каза: Запознайте се с тези показания и помислете дали си струва да се и натите. Воронин се зачете в протокола, веждите му се навъсиха, лицето се вкамени. Създаваше се впечатление, че се страхува да вдигне очи. Четеше и препрочиташе текста, сякаш търсеше в него спасение и не го намираше. Какво ще кажете, Никита Фомич? Това е чудовищна клевета. Имате ли нужда от точна ставка с Севрюгин? Ще я уредим. Предчувствам, че ще разкрием поне десетина ваши престъпления. И тъй следователят Арбузов е бил убит, защото Берешкова го е харесала. И е започнала да дава показания относно имуществото на банка Ресурс. Да, аз също се интересувам от това имущество. Не знам много по въпроса, но това, което ми беше известно, вече сте го научили. Тогава какъв беше смисълът да убивате Арбузов? Първо, изпълнявах в известен смисъл поръчка на високопоставени хора, възползвали се от фалита на банката, и второ, моят клуб също възникна от развала на Ресурс. И само това, турецки присви очи. Моля да си помислите последния въпрос. Помагате на и съдът ще го вземе под внимание. Измъквате се от отговора. Ние намираме доказателствата. Тогава резултатът ще бъде плачевен за вас. Воронин помълча, размишлявайки какво още може да разкрие. По всичко личеше, че мъчително се бори с себе си. Когато прочетем информацията от компютъра ви, мисля, че всичко ще стане ясно. Вие премълчавате за парите, вложени в чуждестранни банки. Иска ви се да ги оставите за черни дни. Но тези пари са крадени, трябва да се върнат на собствениците им. И ако помогнете да ги върнем, мисля, че съдът ще вземе под внимание вашата добра воля. Предлагате днес да ви дам всичко, ще конфискувате имуществото ми, ще минете като валяк през живота ми и с какво ще остана аз тогава. Предлагате ми сделка, така ли? Добре, готов съм да ви обясня ситуацията с моето имущество и паричните влогове. Нищо не съм откраднал. Клубът получаваше парите от банката за услуги. Работил съм честно, произнесе Воронин и се запъна. Честно сте убивали. Това е напълно достатъчно за най-тежката присъда. Още повече, че имаме работа с организирана престъпност. Разбирате ли това? Да, да, рече объркано Воронин. Прав сте. Така се стекоха обстоятелствата имам пари в чужбина. Всичко ще напиша, ще посоча сметките и имената на банките. Уверен съм, че такива средства има у Козлов и Севрюгин. Отлично, одобри турецки. Искам да ви напомня, че на вашата съвест тежи и убийството на Зетя на Савелиев. А за това трябва доста да се потрудите, за да може някак да отработите греховете си, не с обикновено покаяние. А с напълно конкретни признания и предаване на имуществото, Придобито по престъпен начин. Ето ви чиста хартия и писалка. Арестуваният започна да пише, от време на време спираше, припомняше си нещо. Челото му се покри с пот, кожата на лицето му стана на червени петна. Турецки пробяга с поглед текста и подсвирна очудено. Сингапурският филиал на Американската Таунбанк. Бива си ги. Интересно как ще успеем да върнем тези пари. Турецки позвани на Наталия Геранина, за да научи как е съпруга ти. Зле е Александър Борисович. Андрей няма никакво подобрение, кризата продължава. Появи се нов проблем. Току-що ми позвани някакъв мъж, крещеше, искаше някакви пари и ме заплашваше, че ще убие Андрей. Наталия Максимовна, не се вълнувайте, моля ви. Аз ще се консултирам с колегите и ще решим какво да правим. Кой може да е бил човекът? Гласът беше плътен и гърлен. Но говореше чисто на руски. Това вече е интересно. Наталия Максимовна, ще възразите ли, ако малко по-късно се отбия при вас, щом трябва, елате. Турецки веднага звънна на Грязнов. Кавказците пак се появиха. Заплашвали са Наталия Геранина. Да наминем от тях, а мисчето водителя е от Северна банка? Не знам. Хайде, еламе в земи, по път ще прескочим и до банката. Секретарката на председателя на Северна банка Татяна посрещна без никакъв интерес вече познатите и турецки, и грязнов. Дойдохме да разберем какво става с вашия главен счетоводител, каза турецки. Ами никой не знае, никой ли не го е виждал, откакто замина с кавказците. Идва жена му и каза, че сама се заема с работата. С коя работа? С банковото счетоводство ли? Попита Грязнов. Не, с спасяването на мъжа си. На началството му е все тая. Някой от ръководството да е тук в момента, заместникът на Геранин, Дмитрий Леонидович Спиридонов. Заповядайте, влезте първата врата вляво по коридора. Турецки и Грязнов влязоха в коридора, отвориха посочената врата и зад бюрото видяха млад човек, късо подстриган, с тъмен костюм и безупречно бяла риза. Когато видя непознатите посетители, той се намръщи недоволно – но щом разбра кой го посещава, се успокои. Какво се чува за вашия главен счетоводител? Попита Турецки. Търсим го, отговори Свиридов. Лошо го търсите. Дори не сте заявили в милицията за изчезването му. Вие потърсете по-добре. Може да имате повече късмет. Значи нямате нищо? Не. Аз мисля така. Ако са го отвлекли, което е напълно възможно, щяха да ни поискат определена сума за откуп. Но понеже мълчат, значи главният счетоводител има съвместни работи с тези хора. Когато ги свърши, ще се върне. А не допускате ли, че може да са го убили? Не, не съм мислил за това. Помислете. Ето ви моя телефон. Щом се появят новини, веднага ми звъннете. Ще чакам, каза Турецки. Те се качиха в колата и тръгнаха към Наталия Геранина, като пътюм обсъждаха оформилата се ситуация. Слава, как мислиш, какво се е случило с главния счетоводител? Попита турецки. Трудно е да се каже. Може трупът му отдавна да почива под снега в някоя горичка край Москва. Зима е, братко, труповете изплуват през пролетта, а чеченците явно ровят около банката. Трябват им някакви пари. И забележи, премахват всички, които така или иначе са били свързани с федералните средства, отпуснати от правителството за възстановяването на грозни, замислено констатира Грязнов. Грешката им е, че са привърженици на крайни мерки, каза Турецки. Защо им беше да взривяват геранин? Да разстрелват долгалев? Защо ще отвличат главния счетоводител, ако това не решава проблема и не обещава никакви пари? Откачена работа, ти казвам. Нали, знаеш има хора, а има и не хора. Тяхната логика е странна. Като не могат да постигнат своето сум, значи премахват пречката физически. Не си струва да се опитваме да влизаме в тяхната кожа, все едно. Няма да разберем. Но сега са заплашвали Наталия. Значи жената има нужда от охрана? Най-вероятно да. Съгласи се Грязнов. Ако не възразяваш, ще я организирам. Винаги си харесвал красивите жени, подсмихна се турецки. Стига де, татя е омъжена. 49. Наталия Геранина отвори вратата, усмихна се очарователно, пусна гостите в Антрето. Турецки и Грязнов стояха на прага в очакване на повторна покана, а жената ги гледаше смутено. Изведнъж се сепна и каза «Какво стоим? Заповядайте, съблечете си пълтата». Мъжете влязоха в стаята, седнаха в креслата. Наталия отиде в кухнята да прави кафе. Подреденият и уютен, чужд дом не отблъскваше гостите, но ги караше да се чувстват малко сковано. «Ето и кафето, заповядайте», каза Наталия, влизайки в стаята с поднос, върху него имаше три чашки с идилични рисунки на прекрасна пастирка сред ливада. Благодаря, Наталия Максимовна. Разкажете ни за телефонното обаждане. Помолия Турецки. Вече казах. Псуваше и искаше пари. Аз отговорих, че нищо не разбирам. Тогава той започна да заплашва, че ще убият мъжа ми. Изплаших се и затворих. Това е всичко. Не знаете ли за какви пари може да става дума? Сигурно са свързани по някакъв начин с работата на мъжа ми. Но аз не знам нищо. Нали няма да възразявате, ако поставим у вас охрана? Мисля, че за сега няма нужда. Но щом му нещо нередно, непременно ще ви предупредя. Ами ако не успеете, намеси се грязнов. Ще бъде максимално предпазлива. Обещавам. Може би, а ще разрешите ли да подслушваме телефона ви? За всеки случай, да. Наталия Максимовна, известно ли вие, че някакви хора са отвели в неизвестна посока главния счетоводител на банката? Не, нищо не съм чула. Кога се е случило? Завчера, отвърна Турецки. Мисля, че ще се наложи да охраняваме не само вас, но и вашия съпруг. Това вече е странно, каза жената. И нищо ли не е известно за счетоводителя? Нищо. Служителите в банката са спокойни, предполагат, че е заминал по работа и се е забавил а кавказците са партньори. Ето така стоят нещата. Но трябва да се направи нещо. Да се търси игла в купа сено. Разбира се, търсим, но за сега безуспешно. Искам да ви посъветвам, не се отказвайте от охраната. Всичко може да се случи. Наталия смутено отпусна очи. Беше и страшно сама в големия апартамент и едновременно разбираше, че постоянното присъствие на чужди хора прекалено ще я притеснява. Може ли да помисля до довечера, попита тя. Разбира се, помислете. Торецки се усмихна. В антрето телефонът зазвъня, жената се извини и излезе. Върна се след минута разтревожена и оплашена, каза в скоро поговорка. Андрей е зле, обадиха се от болницата, предупредиха, че може да се случи. Всичко. Не знам какво да правя, как да го спасявам. Трябва веднага да отида при него. Господи, какво да взема със себе си, каза тя и погледът ти се замята и стаята. Можем да ви закараме, предложи Грязнов. Много ще съм ви признателна. Една минутка да се приготвя. Мъжете излязоха в антрето, облякоха се. Наталия се приготви бързо, в движение облече пълтото и сложи шала на главата. Разтревожените и влажни от сълзи очи изглеждаха още по-прекрасни. Полицейският форт летеше из Москва, без да обръща внимание на светофарите. В болницата ги очакваше печална вест. Медицинската сестра съобщи, че Геранин е преместен в реанимацията. Наталия изпищя и хукна по коридора, без да се сбогува с Грязнов и Турецки. Сега тя ще остане до леглото му цялата нощ. Дай да сложим охраната тук, каза Турецки. Ще го направим, отвърна кратко Грязнов. Няма късмет жената. Такава млада и хубава. Турецки се разпореди телефонът на Наталия Геранина да бъде непрекъснато подслушван и вече се канеше да извънне но тя го изпревари. Следователят чу тихия и помръкнал глас. Здравейте, Александър Борисович. Съобщавам ви, че Андрей почина през нощта. Погребението е утре на Кузминското гробище. А рано сутринта ми позвани оня човек и пак искаше пари. Отговорих му, че нищо не знам за работите на мъжа си и че той е починал. И какво отговори изнодвачът? Нищо. Сякаш се смути и замълча. Връзката прекъсна. Наталия Максимовна, приемете моите съболезнования и ми разрешете да ви помоля през следващата седмица в дома ви да има охрана. За какво ми е да живея? Нека ме убият. Ще ме погребат заедно с Андрей. Вече нищо не искам в този живот. Наталия Максимовна, грехота е да говорите така. Трябва да живеете заради себе си и заради Андрей. Животът съвсем не е свършил. Повярвайте ми. Често се срещам с смъртта и знам какво говоря. Нека да дойде един човек. Той ще е навсякъде с вас, ще ви помогне с каквото може. Още повече, че ви предстоят грижи. С болна душа няма да ви е лесно да се справите. Тя помълча, но най-накрая взе решение. Нека дойде, ще чакам. Наталия Максимовна, дръжте се, скъпа. Животът е трудно нещо, но трябва да си носим кръста. Наталия посрещна Вячеслав Иванович и оперативника с печални разплакани очи лицето й беше помръкнало. Влизайте и се чувствайте като у дома си. Ще се постарая да не ви преча, каза тя. Какво говорите, Наталия Максимовна, той ще стои като мишка под метла. Или ще ви придружава там, където кажете. Благодаря. Ето вестници и нови списания. Искате ли да прочетете? Или да гледате телевизия? Не се притеснявайте. Телефонът ви има ли дариват? Попита Грязнов. Да. Защо? Извинете за нахалството, той трябва да слуша всички, които ви се обаждат. Иначе ще е трудно да определим по-нататъчните действия на престъпниците. Постъпвайте както намерите за необходимо. Трябва да приготвя дрехите за мъжа ми. Тя отиде в спалнята и остави вратата широко отворена, за да може Грязнов да я вижда. Отвори вратичката на вградения в стената гардероб, огледа окачените дрехи на съпруга си и изведнъж се разплака. Стига Наталия Максимовна, притича Грязнов. Със сълзи няма да си помогнете. Той я е прегърна през раменете, сложи я да седне на един стол. Телефонът в спалнята започна да звъни. Наталия се надигна, отиде до апарата, вдигна слушалката. Грязнов изтича в антрето. Чу мъжки глас, но не го позна веднага. Какво обичате? Попита Наталия със слаб глас. Предупреждавам ви, ние не воюваме с вас, но имайте предвид, вече не се шегуваме затова не ходете на погребението на мъжа си. Може да завърши много зле за вас, каза мъжът. Грязнов не повярва на ушите си. Това беше гласът на Рустам Такоев. Вячеслав едва се сдържа да не извика. Рустам, мерзавецо, чувам те. Какво още искате? Без друго ми взехте всичко. Кои сте вие? За какво званите? Извика Наталия през сълзи. Но мъжът вече беше затворил. Наталия безпомощно се отпусна на кревата заби неподвижен поглед в пода. Наталия Максимовна, моля ви, не се отчаивайте. Постоянно ще бъдем с вас и ще се постараем да предотвратим всички неприятности. Опита се да я успокои Грязнов, но жената мълчеше и сякаш не го чуваше. Той отиде до телефона и позвани на турецки. Саша, съобщиха ли ти за последното обаждане? Тук още. Какво замислят според теб? Може би отново терористичен акт? Не е изключено. Знаеш ли, това беше гласът на Ростам Такоев. Помниш ли Котляковско? Нещо с блъсъците започнаха да се преместват в местата за вечен покой. А пък Галич беше писал, че на гробището всичко е спокойно. В деня на погребението на Геранин, ръководството на московската милиция се разпореди да бъде поставена охрана до гроба, който започнаха да копаят гробарите. Двама милиционери наблюдаваха как работниците дълбаят да земята с лостове, а тя, корава като камък, се кърти на големи късове. Скованите от студа глина и пясък бяха станали монолит, който много трудно се поддаваше на иначе силните човешки ръце. Въпреки мразовития ден на гробището се появиха посетители, минаваха от тук, равнодушно поглеждаха прясната яма. Всеки си имаше своя мъка, своя печал. Турецки пристигна, за да изучи местността, подходите към гроба и пътя за евакуация на хората, ако възникне необходимост. С нощи беше взето решение да се копае яма на друго място, но сутринта измениха решението и преместиха гроба с 40 метра по-наляво по същата алея. Терористите не биха могли да подготвят взрива предварително, но се предполагаше, че ще го донесат със себе си в куфар или чанта, ще го оставят незабелязано в тълпата. И ще го взривят дистанционно. Затова турецки се оточни с ръководството на Московската милиция да изпрати тук оперативни работници, които да следят за появата на подозрителни лица. Особено го безпокоеше Наталия Геранина. Нищо не става просто така. Не случайно са я предупредили. А може просто да са се опитвали да сплашат нещастната жена. Погребението на Геранин беше определено за 2 часа след обед. Сега беше едва 10. Работниците вече час и половина копаеха замръзналата почва, а бяха изровили към 50 см, не повече. Господи, какъв изостанал народ сме, тъжно помисли турецки. Нямаме техника дори да изкопаем свестен гроб. Можем да направим ракета и да кръстосваме космоса, а нямаме време да помислим за гроба. Покрай него мина мургав мъж. Турецки го изпрати с внимателен поглед. Мъжът се отклони от алеята, и започна бързо да се отдалечава между гробовете. Кой ли не идва тук, помисли следователят. Дори крадат цветята и венците от пресните гробове и правят от това бизнес. Поставиха ковчега с тялото на Геранин на насипа до гроба. Наталия гледаше отчаяно мъжа си с разплакано и измъчено лице, сякаш искаше още малко да забави сбугуването. И изведнъж започна бавно да се свлича. Грязнов я подхвана и я изправи. Дадоха и да помирише ни шадър, и тя отвори очи, погледна очудено лицето на Грязнов, надвесено над нея. През краткия миг, докато беше в несвяст, сякаш беше забравила всичко. Попита, защо съм тук, на погребението сте, напомни и Грязнов. На чие погребение? Вижте сама. Тя видя мъжа си и зарида, като закри лицето си с ръце. Гробарите повдигнаха капака на ковчега, готови да го спускат. Една старица от тълпата поведе Наталия към покойника. Хайде, мила моя, сбогувай се с мъжа си. Застанал на възвишението и наблюдаващ на валицата, турецки, виждаше всичко с крайчеца на окото си. Имаше твърде много хора, за да проследи всички, но обръщаше внимание само на онези, които носеха чанти или куфарчета. Веднага даваше знак на хората си и те отиваха. Вежливо проверяваха съдържанието на чантата, обяснявайки действието си с опасността от терористичен акт. Вече спускаха ковчега в ямата, когато следователят изведнъж забеляза как един човек бързо си проправя път към гроба. Беше млад, но не бръснат, тъмната четина състаряваше лицето му, черните му очи неспокойно горяха. Турецки кимна на един от оперативниците, но той не разбра, кого му сочи важният понеже ръцете на небръснатия бяха празни. Наталия се наведе, хвана шепа пръст, хвърли я върху ковчега и звукът болезнено отекна в сърцето й. Тя се изправи и усетила пристъпи на гадене, се подпря на Грязнов. Най-накрая оперативникът се образи за кого става дума, отиде плътно до небръснатия и тихо каза «Моля да ме последвате». «За какво, драги?» произнесе човекът едва чуто с сухи устни. «Обръщай се», казах, по-строго нареди оперативникът. Искам да се сбогувам спокойника. покойника!» се мъжът. Оперативникът го хвана за ръката, извия на гърба му и го бутна в страни. И точно тогава избухна взрив, пламък. Земята изригна. Взривната вълна разпръсна застаналите наоколо. Турецки сам се хвърли на земята и покри с длани главата си. А когато скочи, видя от небето да падат парчета плат, представляващи допреди малко човешки дрехи пространството около ямата беше обляно в кръв. Калната каша ужасяваше, не се знаеше колко души изпрати в небитието взривът. Турецки хвърли поглед на там, където стоеше Грязнов, подкрепяйки Геранина. Жената седеше на земята и мяташе глава насам на там. Слава се беше навел над нея. Какво стана? Пулсираше мисълта на Турецки. Защо се взриви бомбата? Нали отделяха всички с чанти и куфърчета? Значи някой е носил експлозива със себе си. Гръмна в момента, когато оперативникът бутна кавказеца по гърба. Господи, нима той е носил в себе си експлозива и от невнимателното боравене се е взривил. Трябваше да се предприемат някакви мерки, за да не изпуснат съучастниците на убиеца. Сигурно не беше дошъл тук сам. По радиостанцията Турецки предаде съобщение до службите на ДАЙ, намиращи се на паркинга, за да задържат всички коли и да проверяват документите особено внимание да обръщат на лицата с кавказка външност. После притича до Грязнов и попита «Слава, как си?» «Ами горе-долу нормално, малко ми заглъхнаха ушите», отговори той, докато помагаше на Геранина да се изправи. «Е, не ви е засегнало, слава Богу!» Но около хората се изправяха, оттупваха се, псуваха, никой нищо не можеше да разбере. Турецки се засили към паркинга, където вече действаше кордон от катаджии, проверяваха документите на всички напускащи гробището. Точно тогава го настигна и Грязнов. Бяха вече дотичали до дежурните, когато една кола, изведнъж, рязко се отдели от мястото си, събори един катаджия и отпрати по пътя. Към колата, закрещя Торецки на Грязнов. Те се метнаха в милиционерския форт, Грязнов натисна гъста и полетяха след маздата, с която вероятно бягаше един от престъпниците. «Давай, давай, не го оставяше на мира Турецки. Ще се измъкне проклетникът. Ще се измъкне. Няма, хриптеше Грязнов. Червената Мазда започна да намалява скоростта, изглежда шофьорът реши, че се е измъкнал, но това трая само няколко секунди. Бързо забеляза мигащата лампа на Форда и увеличи скоростта. В колата имаше само един човек и Грязнов веднага го позна. Рустам Такоев. Притисни го, закрещя Турецки. Отпред се показа на към Тесен път. Грязнов принуди колата на Такоев да отбие там и веднага насочи форда си встрани върху червената мазда. От дясно склон на пътя, отляво го притискаше фордът. Застърга желязо и маздата се заби странично в стръмния откос на бетонната стена. Грязнов изкочи от форда и измъкна Такоев за еката от колата му. Ах ти, миризлив червей! Зарева слава. Ще те убия, мерзавецо! Рустам се опита да се измъкне, въртеше се, плюеше, но грязно вече не го пускаше. Стани гадино, заповяда турецки, измъквайки пистолета. И този жест окончателно унищожи чеченеца. Той разбра, че най-вероятно няма да се церемонят с него. Куршум и край. И се изплаши. Завика. Не съм виновен. Марат ме накара. Аз не исках. Не бил искал. Чули слава? Кой е този твой Марат? Къде е? И Рустам заговори: Сядай в колата, Гнидо, каза след 10 минути Грязнов. Извади от жабката на колата белезниците и стегна китките на Рустам на гърба му Да вървим при твоя марат. В това време турецки извика по радиостанцията помощ на посочения от Ростам адрес. Колата излезе на магистралата и се понесе към село Родионово, където в вилата на някаква генералша се подвизаваше Марат Кацпаров, един от босовете на московските чеченци къде отведе Тамара, попита злобно Грязнов, без да се обръща. Спасих я от теб, заяви високопарно Такоев. Тя ми принадлежи по право. Ще бъде щастлива с мен и очаква дете. Дете ли? А ти сигурен ли си, че е твое? Чие ще, ако не мое? Защо я отвлече? Попита Грязнов презрително. Предложих и да тръгне с мен, като я предупредих, че ще те убия, ако ми откаже. Тя се съгласи. А защо ме нападна с нож? Там, във входа на блока, какво толкова? Там не се получи. Но ако Тамара не беше се съгласила да замине с мен, все едно, щях да те убия. Съгласи се, когато разбра какво ще направя с теб. Отвратително животно. Нищожество. Грязнов, много си беден. Нищо не можа да й дадеш. При мен тя се къпе в разкош. Ако сега се случи нещо с мен, няма да се нуждае от нищо. Ще се случи, можеш да бъдеш сигурен каза сурово Грязнов. Тако е в поглед на автомобилния часовник и каза спокойно. Все едно не можеш си я върна. Ръцете ти са къси. Преди половин час е отлетяла за Америка с мое братовчет. Жалко, аз не успях. Тук умният човек няма какво да прави с парите си. Мълчи, нищожество. Каква жена, какво дете можеш да имаш ти, който ненавиждаш целия свят? Ти си мерзавец труп. Отдавна е умряла душата ти. И животът няма смисъл за теб. Рустам сведе глава, заскърца с зъби, от очите му рукнаха сълзи, но веднага се смениха от злоба и див гняв. Мразя те от първата ни среща. Твоята рижа коса винаги е предизвиквала у мен отвращение. Започна той с дрезга в глас. Аз се влюбих в Тамара и не смятах да ти я отстъпвам. Как може такъв рижав руснак да отнеме любимата жена на гордия чеченец? Немислимо. Млъкни или ще изпразня пълнителя в тебе. Изрева Грязнов. Не, и слушай ме до край, каквото и да стане, жив или мъртъв, тя, все едно, е с мен. Ти никога няма да можеш да научиш къде се намира. Ще умра. Но няма да ти кажа. Рустам замълча, наведе глава и сякаш заспа, но устните му още мърдаха. Чеченецът се молеше за спасението на душата си. Когато стигнаха до генералската вила, вече беше съвсем тъмно. Светеха три прозореца на втория етаж и два кухненски на първия. Кой е в къщата? попита турецки. Кацпаров и четирима телохранители, отговори Ростам. Добре, ще ги хванем, каза Грязнов. Не бързай, остави хората да вечерят. Отговори спокойно турецки. Сега ще дойде спецнас. Нямаме нужда от самодейност. И ти ги наричаш хора. Изуми се слава. Не е важно колко са. Нека по-добре да наблюдаваме малко къщата, а ако започне движение. Ще вземем мерки. Турецки. Не мога да те позная. Успокой се. Запали една цигара. Заточиха се минути на очакване. Грязнов нервничеше, гледаше на въсено къщата. Изведнъж входната врата се отвори. Отпред застана човек, постояв зрян в тъмнината. Отиде до гаража и скара колата. Мисля, че се канят да излизат, да вървим. Каза Торецки и тръгна към отворената врата. «Кой е?» попита човекът от колата. «Свои» измърмори Грязнов. Седналият на кормилото изкочи срещу тях. Дойде по-наблизо, но преди да успее да си отвори устата, Грязнов го удари с юмрук по главата и го събори на земята. От къщата изскочиха още четирима мъже. Турецки стреля във въздуха, но веднага прогърмя ответен изстрел. Прикривайки Турецки. Грязнов започна да стреля по бандитите, които отстъпваха към градината. И тогава най-накрая се чу рев на коли, идваше подкреплението. А сега ще направим път на спецназовците. Момчетата с маскировачните униформи наскачаха от колите и хукнаха да догонват бандитите. След 20 на минути всичко беше свършено. Загина един от бандитите, довлякоха го в снега, след него оставаше кървава диря доведоха четирима под конвой, двама от тях бяха ранени. Как се казва убитият, попита Турецки и погледна Ростам. Марат Кацпаров отвърна злорадо Такоев. Жалко, трябваше да си поговорим с него. Но той ще отговаря и на онзи свят, каза Турецки. А къде държите главния счетоводител на Северна банка? В мазето, каза глухо един от чеченците. Момчета, проверете, нареди турецки на спецназовците бойците влязоха в къщата и след малко изведоха изнорен и небръснат човек, който едва се държеше на краката си. Цялото му лице беше в жълто-сини подотини. Той се оглеждаше предпазливо наоколо, но най-накрая до съзнанието му достигна, че е спасен. От очите му рукнаха сълзи, силите го напуснаха. Спецназовците го отнесоха на ръце в колата. Трябва да обискираме къщата, каза Турецки. Макар, че знам какво можем да намерим. Какво? погледна изпитателно Грязнов. Оръжие и водка. Бас, Саня, ти си винаги прав. С теб не бива да се спори. Генералският дом равнодушно пусна неканените гости, които откриха на втория етаж два автомата Калашников и друго оръжие. В кухнята се намери и кашон с водка. Грязнов огледа внимателно бутилките. Направо вони. Как пият такъв буклук? Заложили са ни капан, искали са да ни отровят, Засмя се турецки. И какво сега? Според мен, в общи линии, разследването по делото на черните банкери е завършено. Тези покойници повлякоха доста жертви на онзи свят. В други ден е нова година. Ще тръгваме ли вече? Трябва да купя елха на детето. Епилог. Значи пак прочутата чеченска връзка. Попита Меркулов, докато по навик слагаше в уста поредния ментов бонбон. Няма съмнение, отговори турецки. Но това не е най-главното а кое е главното? Костя, казвам ти със сигурност, че дълго време всички ще сърбаме недълновидните, меко казано, а по-правилно, престъпните деяния на нашите политици. Сега Рустам Такоев всячески ще оправдава бандитските си действия и ще ги мотивира с интересите на голямата политика. И усещам, че ще успее, защото самите ние, не точно ние с теб, разбира се, не и Слава Грязнов, а всички мръсни политици, всякакви черни банкери са създали в страната такава атмосфера, че всеки бандит успешно надява тогата на защитник на националните интереси. Извинявай за възвишения тон. Рустам вече твърди, че е обявил едва ли не хазават, свещена война. На кратците чиновници, на бизнесмените и банкерите, които разграбиха трилионите, отпуснати от държавата за възстановяването народната му чечня. От една страна, така излиза, наистина са ги разграбили но и самият Такоев не е патриот. Той е точно такъв, каквито са и те, но не може да прости, че трилионите са му се изплъзнали. Не ги е получил той, бандитът, а всичко останало костя се върти пак около чеченските пари. Всички убийства и отвличания. На пръв поглед нашите фигуранти изглеждаха съвсем благопристойни. А като се вгледаш, турецки, с омерзение махна с ръка. Е, щом си толкова сигурен, да смятаме, че и твоето дело – Многотомно и дебело, също отива към приключване. Надявам се. А защо не виждам Вячеслав? Струва ми се да не чуе дяволът, че най-накрая грижите за вдовицата на един банкер ще разсеят до някъде тегата му по неочаквано намерената и веднага изгубена любов. Вижте, засмя се Меркулов. Значи още можем. Предай му, че нямам нищо против по някакъв начин да отбележим заедно края на много тъжната и не по-малко отвратителна история с банкерите. Чакам ви в кабинета си. Хайде да е към 8, когато няма да ни пречат с съвети. Костя, много правилно разбираш настроението на широките маси. И затова народът в наше лице те уважава. До довечера!